Глава 11. Качвам се, доктор Норбит, рече един ед от мъжете, час по-късно. Триша стана и се приближи до ръба. Първото нещо, което забеляза, бе, че двете мъртви тела са изчезнали и по земята нямаше следи от кръвта им. Мястото изглеждаше така, сякаш някой е разхвърлил пръст из района, за да прикрие напълно белезникавите следи по земята. Младата жена наблюдаваше как чернокосият изкачваше без никакви проблеми стръмния склон, за да стигне до пещерата. Почти завидя на неговата гъвкавост и бързина, с които приближаваше. Нея Слейт я бе бутал и тласкал, докато стигне догоре. А мъжът го правеше да изглежда като приятна разходка по равна повърхност. Той беше висок около 1,90 м, с широки рамене. Отблизо лекарката различи чертите му на примат. С меките контури на лицето изглеждаше много сладък. По принцип новите видове бяха красиви здравеняци, атрактивни по свой собствен начин. Когато застана пред нея, Триша видя едрото му мускулесто тяло, характерно за видовете, и очарователното му жизнерадостно лице с големи бадемовидни кафяви очи, с една-две думи, чаровен примат. Аз съм Смайли. Здравейте, доктор Норбит, пропя тихо, когато приклекна на входа, балансирайки на пръстите на краката си. Бе твърде висок, за да стои изправен в пещерата. Усмихна и се. Хеликоптерът трябва да пристигне съвсем скоро. Денят им бе твърде натоварен с транспортирането на мъжете, които успяхме да заловим. Опитахме се да не убиваме никой от тях, но... Той повдигна рамене. Някои се оказаха твърде глупави, за да живеят. Вие как се справяте? Добре. Има ли някакви новини от Слейт? Мъжът бавно поклати глава. Съжалявам, няма. Той е един от най-добрите, така че няма нужда да се притеснявате за него, може да оцелее във всяка екстремна ситуация. Погледът му пробяга нагоре-надолу по тялото на жената, но нямаше нищо сексуално в начина, по който я огледа. Кой ви би? Вчера сутринта ме заловиха, но Слейт ме спаси. За съжаление, това се случи, преди да ме открие. И тя посочи все още пулсиращата си буза и подутите сцепени устни. За миг през съзнанието й мина споменът как Слейт я целуваше, но бързо го потисна. Всичко е наред. Освен нараняванията по лицето ми, които виждате, имам няколко рани, малко синини, но най-зле са мускулите ми от изкачването до пещерата. Слейт е позволил да ви хванат. Разсмя се мъжът, изглежда това много го развесели. Шокиран съм. Не, не е позволил. Остави ме, за да потърси скривалище, подобно на това, където да ме скрие. Намръщи се. Той спаси задника ми по най-изключителния начин, който можете да си представите. Моля ви, не се присмивайте. За да ме освободи, се наложи да убива хора. Усмивката му се стопи незабавно. Извинявам се. Няма нищо забавно в това. Позволете ми да ви помогна да слезете долу. Там ще чакаме хеликоптера. Ще ви транспортират до болницата, за да ви прегледат, и след това ще ви върнат у дома. Джастис бе непреклонен по отношение на вашата безопасност и настоява, преди да се върнете в Хоумленд, да получите необходимата медицинска помощ. Той ви очаква там, за да разговаря с вас. Триша огледа тясното пространство, но не видя нищо, което заслужаваше да отнесе със себе си. Вниманието й се спря върху оръжията. Ще ги вземем ли? Не искам децата, които могат в бъдеще да се качат до тук, да ги намерят. Заредени са. Ние ще се погрижим за всичко. Той се обърна, почти докосвайки с глава мръсния таван на дупката. Хайде, нека да ви помогна. Искате ли да ви нося на гръб? Аз съм много добър катерач и обещавам, че няма да ви оставя да паднете. Мисля, че ще мога да се справя и сама, ако ме придържате. Слейт трябваше да ме подкрепи няколко пъти. Страхувам се, че не съм добра в пазенето на равновесие като вас. Усмихнат, кимна из глава. И тя разбра защо името му е Смайли, усмивката цъфаше често и с лекота на лицето му. Това ни е дарба, която притежаваме. Младата жена бавно пристъпи към него. Когато стигна до ръба, погледна надолу. Височината не беше голяма, но ако паднеше, щеше да се търкаля дълго. Смайли се размърда, излезе пръв и я погледна. Просто се обърнете и започнете да слизате, ще бъда под вас. Ако се подхлъзнете, ще ви хвана. Намигнай. Аз съм силен и ви обещавам, че няма да ви оставя да паднете. Уплашена, Триша се обърна, като се опита да не гледа надолу. Спускането се оказа по-страшно, отколкото изкачването.
На два пъти за малко да падне, но ръцете на Смайли винаги я задържаха здраво на място. Най-накрая достигнаха ниското. Лекарката имаше желание да целуне земята, но се въздържа, за да не я помислят спасителите и залуда. Червенокосият огледа Триша и кимна. Тя видя как ноздрите му се раздуха и той се намръщи. Мъжът се приближи до нея, подуши я отново и се навъси. Аз съм Флейм. Какво се е случило с вас? Триша се втренчи в него, без да е сигурна какво има предвид. Мъжът се извисяваше над нея, вероятно бе висок над 1,90, и като всички от новите видове, без широки рамене и едро мускулесто тяло. Той изглеждаше способен да срита няколко задника наведнъж. Видът му беше доста страховит, с ясно изразени скули и остри зъби, едва покрити от устните му. Аз също бях в джипа, който катастрофира в планината. Докато се преобръщахме надолу, автомобилът се удари в няколко дървета. После ме заловиха и малтретираха. Тези няколко дни бяха изпитание за тялото ми. Флейм подуши отново. Усещам по вас мириса на Слейт, но също така и на двама човешки мъже. Мирише ми на кръв, страх и секс. Изражението му стана още по-опасно. Да не са ви изнасилили. Изненадана, тя отвори устни, после ги затвори. Слейт ме спаси. Остана изумена. Знаеше, че обонянието им е невероятно, но да разберат толкова много неща само от едно подушване, беше направо зловещо. Стана и наистина неприятно да открие, че сетивата им са обострени до такава степен. Ще проследя тези двама човека и ще ги убия, рече Флейм. Заклевам ви се. Ще умрат за това, което са ви причинили. Сърцето на Триша заблъска. Те са мъртви. Слейт се погрижи за това. Мъжът поклати енергично глава и се извърна. Добре. Смайли, отивам да охранявам четиримата, които заловихме. Ти не я изпускай от очи. Няма. Смайли се завъртя към Триша и огледа лицето й. Защо не седнете? Хеликоптерът ще дойде скоро. Лекарката се отпусна направо на земята. Вече бе покрита с слой мръсотия и беше безразлично дали ще прибави още върху себе си. Къде ще кацне? Чернокосият се поколеба. Тук няма къде. Ще остане във въздуха. Аз ще ви завържа за въжето и те ще ви издърпат. В този район дърветата са твърде нагъсто за кацане, а ние не искаме да рискуваме с придвижването ви пеша през планината. И без това сте страдали достатъчно. Ще видите, ще бъде много лесно и приятно. Чудесно. Обзея ужас. Споменах ли, че се боя от високото? Смайли се засмя. Това е добър начин да се изправите срещу страха си. Страхотно. През цялото време, докато чака, седнала на земята, мъжът я наблюдава мълчаливо. Скоро тя чу машината да приближава. Най-накрая, той извърна глава и погледна към небето. Идват. Сега ще стане много шумно. Те ще хвърлят отгоре колани, аз ще ви завържа. Ще ви вдигнат, вътре някой ще ви помогне да го свалите и да се настаните. Ще ви транспортират до болницата. През цялото време с вас ще има двама от нашите хора, които ще ви охраняват, докато се приберете вкъщи. Сега вече знаете какво ви очаква. Благодаря за всичко. Бихте ли предали също и на Флейм, че му благодаря? Той кимна. И двамата сме на ваше разположение. Радваме се, че сте жива. Може ли да предадете на Слейт, веднага след като го откриете, да се свърже с мен? Притеснявам се за него и няма да имам спокойствие, докато не разбера, че е в безопасност. Да, ще го направя. Обърна гръб на Триша и погледът му отново се насочи към небето. Ето го. Запушете си ушите. Това са много шумни машини. Причиняват ми главоболие, но някои неща не могат да бъдат избегнати. Младата жена се изправи, когато хеликоптерът закръжи достатъчно ниско над върховете на дърветата, за да избегне удара в тях. Завихрянето на въздуха от перките му вдигна облак прах и листа, което я принуди да покрие лицето си. Напълно бе съгласна с Смайли, когато го чу, че изруга, вулгарна, мръсна дума. Наистина не очакваше с нетърпение следващите няколко минути. Някой я докосна по ръката. Смайли я хвана и я заведе до мястото, където висеше колана. Нежно я побутна да влезе в отворите му. Повдигна краката й, за да нагласи каишите на бедрата й, после преметна през рамките през раменете й, накрая закопча колана на кръста й. Намигна и отстъпи назад. Триша стисна въжето, когато той вдигна рука към хеликоптера и даде знак. Ремъците се обтегнаха, щом краката й се отлепиха от земята.
Тя затвори плътно очи и се опита да не изпадне в паника, когато вятърът я завъртя. Не ги отвори, докато някой не я сграбчи за кръста. Погледна надолу и видя Смайли, навел глава, покри лицето си с ръка. Листа и прах се въртяха бясно близо до земята, завихрени от масивните перки на машината. Този, който я държеше за талията, я издърпа навътре от вратата, докато картината долу се скри от погледа й. В задната част на хеликоптера имаше двама мъже от новите видове. Те бяха от кучешкия вид, беше ги срещала в Хоумленд. Брас изглеждаше мрачен, на другия не можеше да си спомни името. Помогнаха й да свали колана, затвориха вратата на машината и я настаниха на една от седалките. Брас й подаде слушалки и посочи своите, за да й покаже как да ги сложи. Силният шум на хеликоптера я оглуши. Кимна на Брас в знак на благодарност и си помисли, че името не му подхожда. Той имаше кафява коса, беше огромен с широки рамене, над 1,90 висок, с много тъмни очи. Другият мъж бе тъмнокос и тъмнок. По телосложение бе като близнак на Брас. Брас седна до нея, а другият, на седалката срещу тях. Хеликоптерът кацна на площадката на болницата, пътуването не беше дълго. Медицинският персонал се втурна към тях с носилката и за миг пред очите на Триша изникна подобна картина от нощта, когато Слейд бе нахлул в живота й. Въпреки че сега тя беше в много по-добро състояние от него. Позволи им да я стегнат с ремъците към носилката, без да спори, тъй като беше наясно с болничната практика. Знаеше, че лекарите дават най-доброто от себе си за пациентите наоколо и се опита да забрави, че е била една от тях, когато я вкараха в залата за прегледи. Брас и другият мъж я последваха, без да се отделят от нея. Дежурният лекар, в края на 30-те, атрактивен и с златист тен, свидетелстващ за дълго време прекарано на голф игрището, влезе в помещението. Аз съм доктор Ейвън Тауърс. Как е вашето име? Казвам се доктор Триша Норбит. Видя го как трепна и му се усмихна. Кълна се, че ще бъде послушна. Преди няколко дни катастрофирах джип, който се преобърна надолу по един склон и бях без предпазен колан. Това е дълга история. Знам, че трябва да се пътува с него, но секунди преди произшествието ми се наложи да го откопчая. Претъркалях се вътре в автомобила, но не съм падала извън него. После бях физически малтретирана от един идиот, който ме удари няколко пъти в лицето. Нямам наранявания по шията и гърба. Не проявявам никакви признаци на вътрешни травми. Замълча. Нямам алергии, не съм оперирана, с изключение на сливиците, когато бях на 10. Не вземам лекарства, не пия, не пуша, не употребявам наркотици. Сега млъквам и ви оставям да си вършите работата. Лекарът кимна. Благодаря. Всъщност ме улеснихте. Да сте имали някакви симптоми на мозъчно сътресение? До някъде. Ако имам такова, то трябва да е леко. След катастрофата бях замаяна, а когато ме удариха по лицето и двата пъти припаднах. Но без замъглено виждане и без гадене, все пак. Дали ще арестуват мъжа, който е направил това с лицето ви? Попита, докато преглеждаше главата й. Може да се каже, че да. Той е мъртъв. Лекарът я погледна за секунда и кимна. Вие сте жената, която дават по новините. Радвам се, че са ви открили. Той се премести и показа как да си отвори устата. Триша го направи, подражавайки му. Мъжът прегледа нараняванията по устните, после и лицето й, там, където тя го чувстваше като смазано. Трепна леко, когато я докосна, но все пак издържа. Доктор Тауърс и сестрата продължиха подробния преглед на тялото и Триша беше благодарна, че не я съблякоха гола. Брас и другият мъж стояха в залата до вратата и наблюдаваха всяко действие на персонала, тъй като я охраняваха. На няколко пъти лекарът им хвърли откровено мрачни погледи, като изглеждаше раздразнен и разтревожен. Триша разбираше причините за това му държание и искаше да го увери, че нещата са наред. Направен е опит за покушение над живота ми и те трябва да бъдат тук. Съжалявам, ако се притеснявате от публика. Доктор Тауър кимна, за да я успокои. Няма проблем. Просто са много едри. Гласът му се понижи до шепот. Никога не съм ги виждал наживо, по телевизията изглеждат по-дребни. Те са в много добро физическо състояние. Тя също зашепна. Да, знам. Но също така имат изключителен слух. Прошепнете им здрасти. Той го направи и погледна двамата мъже. Брас му намигна и сви мускулите на едната си ръка.
Другият от новите видове стоеше мрачен, но му махна. Младата жена трябваше да се бори с смеха си, когато лицето на лекаря се изчерви леко, преди да насочи вниманието си към сестрата, за да издиктува редицата тестове, които трябваше да бъдат направени. Назначи също и рентген. Триша не мислеше, че има нужда от това, но не възрази. Тук беше неговата зала за прегледи, а тя не искаше да бъде трън в задника. 2 часа по-късно я пуснаха, като и предписаха противовъзпалително лекарство за коляното, болко успокояващо за лицето и антибиотик за няколкото отворени рани. Смяташе да поиска и хапчета против забременяване, които се пиеха след полуфакт, но не беше толкова притеснена за това, което се случи между двама им с Слейд. И без медикаменти, беше абсолютно сигурна, че не може да забременее, въпреки че не използваха никакви предпазни средства. Наблизо не бе имало магазин, откъдето да си купят презервативи, и тъй като от дълго време не беше сексуално активна, не вземаше и таблетки. Брас и Харли, това беше името на другия офицер от НСО, я придружиха до аптеката, за да изпълни рецептата. 5 минути по-късно се качиха на хеликоптера. Не бяха намерили Слейд и никой не беше чувал нищо за него. Триша задряма, когато лекарствата успокоиха изтерзаното й тяло. След 1 час, се приземиха в Хоумленд. Когато Брас я вдигна на ръце, за да я изнесе от машината, младата жена се събуди. В безопасност си. Просто се отпусни. Тя не пожела да бъде пусната. Той я носеше без усилие, също като Слейд. Тези мъже бяха супер силни. Благодаря. Джастис Норт чакаше в един джип наблизо. Той хвърли поглед на Триша и инстинктивно потрепери. Брас отказа да я остави, докато не я настани на предната седалка в открития автомобил. Двамата с Харли седнаха отзад, а Джастис подкара към дома й. Не мога да намеря достатъчно думи, за да ти се извиня за всичко, което се случи, Триша. Това беше нападение единствено срещу новите видове и ти взе участие в него по принуда. Вината не е твоя. Вие не сте идиотите, които ни изблъскаха от пътя и които решиха, че е забавно да ни преследват като диви животни. Благодаря ти за хеликоптера и че Брас и Харли се грижеха толкова добре за мен. Все още ли няма новини от Слейд? Джастис поклати глава. Нашите екипи са още там, в района, и са обградили още 8 от тези задници, които ви преследваха. Веднага след като ги хванем, ще ги предадем на местните власти. Бяхме много развълнувани, когато получихме разрешение да изпратим наши собствени екипи на место произшествието. Брас изсумтя. Те бяха много щастливи, че ни позволиха да отидем вместо тях. Джастис кимна в знак на съгласие. И това го има. Ние бяхме много по-подготвени за претърсване на такава голяма площ в гората, с много по-малко хора, отколкото те разполагаха. Те не искаха онези луди фанатици да стрелят по задниците им, подкрепи го Харли. Дадоха ни пълномощията, за да отидем и да разчистим бъркотията. Но заслугите ще се препишат на тях, не на нас. Освен това, местната полиция не бе в опасност. Джастис погледна Триша, подуши и се намръщи силно. Той не каза нито дума, но тя го забеляза как го направи отново. Когато паркира джипа на алеята, беше много ядосен. Младата жена видя, че на верандата има охрана, но не беше от новите видове. Пазачът е тук, обясни и Джастис, защото го изпратих преди нас с ключовете, знам, че си ги изгубила сред отломките от катастрофата. Намерихме ги заедно с чантата ти. Донесохме у вас и това, което успяхме да спасим. Дрехите, които не бяха скъсани и повредени, са почистени. Което не можахме да спасим, ще ти бъде възстановено от нашите фондове. И като заобиколи джипа, вдигна изненадващо Триша в прегръдките си и тръгна към входната врата на къщата й. Дадоха ми пълен инструктаж относно нараняванията ти. Лекарят каза да останеш на легло най-малко 2 дни. Охраната поздрави Триша с кимване и отвори вратата. Джастис влезе вътре и я постави внимателно на дивана. Той се поколеба, после се обърна и погледна към Брас и Харли. Човекът също беше влязъл вътре. Може ли да ни оставите няколко минути насаме? Искам да говоря с Триша. Тя е преживяла достатъчно, за да й нанасяме сега допълнителна травма, като я караме да разказва какво й се е случило пред аудитория от мъже. Тримата без възражение напуснаха къщата и вратата се затвори плътно зад тях. Джастис отиде до дивана и седна. Изглеждаше напрегнат. Котешките му очи срещнаха тези на Триша. От теб мирише на страх, мръсотия, кръв и секс.
В инструктажа на лекаря никъде не се споменаваше да си сексуално насилвана. Един от онези фанатици ли злоупотреби с теб? Беше ми казано, че раните по лицето ти са от един от онези задници, прочисти гърлото си, маняци. Можеш спокойно да ги наричаш задници. И аз така им викам. Срещна погледа му и го задържа. Не ме изнасилиха, но бяха близо до това. Не желая да разказвам конкретни подробности, но Слейд пристигна точно на време. Той спря човека, преди наистина да го направи. Замълча. Наложи се да го убие. Прави ли секс, преди да те доведат у дома? Нямам информация да си се срещала с някого. Триша се намръщи. Моят сексуален живот не е твоя работа, господин Норд. Не исках да те обидя. Разбрала си ме погрешно. Извини, бедния ми речник, само исках да разбера дали не ме лъжеш за изнасилването. Ти работиш в Хоумленд и не си го напускала. Познавам всеки и знам всичко, което става вътре зад тези стени. Ти си правила секс с някого, защото подуших миризмата. Освен мириса на Слейд, върху теб има и на други двама човешки мъже. Върху теб е останал моят аромат и този набраз, защото те носихме, но те са слаби. Знам, че Исмайли те е докосвал, когато ти е помогнал да слезеш от пещерата. Как така правиш разлика между миризмата на новите видове и човешката? Той я наблюдава внимателно дълго време. Новите видове. Това е трудно за обяснение. Просто мога да направя разликата. Единият човешки аромат ми е познат. Просто искам да знам истината, ако си била жертва на сексуално насилие. Не, не съм. Познатият мирис, който долавяш, вероятно е на Барт, шофьора на джипа. Не знам фамилията му. Той пострада при преобръщанията и аз го докоснах, за да проверя какви са нараняванията му. Той е мъртъв, нали? Двамата с Слейд чухме три изстрела, след като Барт не пожела да напусне с нас мястото на катастрофата. Смяташе, че онези мъже не биха му навредили, защото е човек. Опитахме се да го убедим, че ще го убият, но той не ни послуша. Нямахме друг избор, освен да го оставим сам. Той е мъртъв, потвърди Джастис. След като е бил вързан и измъчван, са го простреляли в слабините, корема и главата. Предполагаме, че са се опитвали да получат от него информация, къде сте се скрили двамата с Слейд. Тялото му е намерено до разбития автомобил. Съдебният лекар констатира, че е бил убит скоро след катастрофата. Глава 12. Триша подозираше, че Барт ще умре, бе сигурна, щом чу изстрелите, но когато разбра какво му бяха причинили, изстина отвътре. За миг през съзнанието й мина споменът за лицето му и страха, който изпитваше. Но той бе все още момче, единствена майка, която се тревожеше за него до толкова, че да го накара да отиде на ветеринар, за да получи ваксина срещу болестите по животните. Исусе! Ахна тя! В слабините! Джастис се поколеба. Това, което са направили с него, е зловещо и жестоко. Едно е да убиеш човек хладнокръвно, съвсем друго е да го кастрираш преди смъртта му. Стомахът я присви. Кастриран. Използвали са рязана двуцевка от близко разстояние. Съдебният лекар каза, че сигурно са я опрели в слабините му, преди да натиснат спусъка. Тези копелета са животни, а имат проблеми с нас. Видовете никога няма да постъпят толкова нечовешки. Триша стъпи на краката си. Трябва да взема душ. Знам, че имаш още въпроси, но съм уморена, гладна и мръсна. Прехапа устни и потръпна, забравила колко я боли възпаленото коляно. Когато се изправи, срещна погледа на Джастис. Най-вероятно ще си поплача. Кълна се, не бях изнасилена. Слейд успя да спре нападателя, точно преди да го стори. Благодарна съм ти, че се грижиш за моето благополучие, но моят сексуален живот си е личен. Имам една молба. Всичко, което пожелаеш. Щом чуеш нещо за Слейд, независимо колко е часът, моля те, изпрати някой да ми каже. Той ми спаси живота многократно. Няма да се успокоя, докато не разбера какво се е случило с него. Налага се да оставя Браз тук. Поръчал съм да ти доставят храна, тя ще те чака, като излезеш от банята. Обещавам, че когато науча нещо, ще се обадя на Браз да ти предаде информацията. А за това, което ти се е случило, ще говорим утре. Браз ще остане тук. Джастис кимна. Да, това е само предпазна мярка. Някои от онези задници са мъртви. Техните другари са доста ядосани, че вместо да убият нас, са умрели те. Ще имаш денонощна защита, докато опасността не отмине напълно.
Случилото се, те е травмирало достатъчно, затова оставям при теб Брас, тъй като го познаваш. Той ще бъде първа смяна. Искам го вътре в дома ти. Може да седи на дивана, ако за теб е приемливо. Ще се погрижи за храната и ще ти предава информацията, до която успея да се добера. Но ние сме в Хоумленд, тук е безопасно. Идиотите не могат да минат през портата и да достигнат до къщата ми. Сигурна съм, че... Някой им беше казал за нашето пътуване, прекъсна я Джастис. Те знаеха точно маршрута на вашия джип, което означава, че са имали вътрешна информация. От човешките служители само охранителните екипи знаеха къде отиваме, по кое време и по кой път ще минем. Денонощната ти охрана ще е само от новите видове, така ще бъда спокоен за безопасността ти. А сигурност няма да има, докато не открием от кого е изтекла информацията. Пое си дълбоко въздух. Трябва да тръгвам. Храната ти ще пристигне скоро. Яш и почивай. Младата жена бе шокирана, че някой, който работи в Хоумленд, е предал новите видове, но вярваше на Джастис и мрачното му лице. Не е необходимо да ми пращаш храна. Мога да си направя един сандвич. Не. Имаш нужда от вкусно, топло, домашно приготвено ядене. Ще кажа да ти изпратят няколко блюда. Ще се видим на сутринта. Обади ми се, когато станеш. Благодаря ти. Моля те, не забравяй да се свържеш веднага с мен, щом чуеш нещо за Слейд. Обещавам, че ще го направя. Разбера ли нещо, ще го знаеш и ти. Той остави след себе си вратата широко отворена и Триша го чу как разговаря тихо с мъжете отвън. Придвижи се бавно до спалнята, взе си голям удобен потник и широка тениска. После влезе в банята. Когато съзря образа си в огледалото, идеше да ревне. Изглеждаше като нещо, което котката беше влачила из задния двор, преди да го захвърли и да намери друго закъсане. Отстрани лицето й, от ухото до брадичката, беше в синини. Долната й устна бе зле подута и сцепена. Около раната бе зачервено и подпухнало. Дългата й руса коса бе сплъстена и безнадеждно заплетена. И за капак, цялата бе покрита с един пръст мръсотия. Дрехите й бяха в същото плачевно състояние. Когато понечи да ги съблече, потръпна от болката в китките. По гърба и бедрата имаше синини от катастрофата. Знаеше, че изглежда адски зле. Влезе под топлата водна струя и дълго остана там. След това измина раненото си тяло много внимателно. Болеше я, въпреки хапчетата. Сълзите й започнаха да напират, седна на пода под душа и покри лицето си с ръце. Разбра, че животът ти се е променил безвъзвратно. Двама души бяха мъртви, за да остане жива тя. Как можеше да бъде отново предишният човек, който е била? Нямаше начин за това. Леко почукване на вратата най-накрая спря плача й. Ще съм готова след минутка. Имате ли нужда от помощ? Тя позна гласа на Браз. Аз съм безопасен, доктор Норбит. Той замълча. Влизам. По дяволите. Опита да се изправи на крака, но тялото й отказа да я послуша. Душ кабината имаше врата, която я прикриваше, но тя беше от матирано стъкло. Дори различи фигурата на Браз, когато влезе в банята и тръгна към нея. Доктор Норбит. Седнах и сега не мога да стана, призна му тя. Мразеше да бъде слаба и да я боли толкова силно. Когато се почувствам по-добре, ще се изправя. Може ли да ми подадеш кърпата? Посегна и спря крановете на душа. Моля те. Голяма хавлия за баня бе метната върху горната част на стъклената врата. Триша я дръпна и се покри, колкото бе възможно. 2 секунди по-късно, Брас я изненада, като отвори вратата на душ кабината. Няма да гледам на вас като на жена. Позволете ми да ви помогна, доктор Норбит. Никога и по никакъв начин няма да ви навредя. Наведе се и протегна към нея ръце. Хвана я внимателно под мишниците и я изправи на крака. Нека да ви занеса до леглото. Храната пристигна, ще ви дам и още обезболяващи. Знаеше, че малко я бе засрамил, но тя се нуждаеше от помощта му. Не оказа съпротива, когато едрият мъж я измъкна от кабинката. Ръцете му и помогнаха да се задържи на крака. Младата жена притисна с длан кърпата пред гърдите си, но гърбът й остана изцяло гол. Лицето й бе пламнало и почервеняло. Изведнъж Браз сграбчи кърпата и я издърпа от ръцете й. Устата на Триша увисна отворена. Цялото й внимание се съсредоточи в мъжа, държащ хавлията. Погледът му продължаваше да бъде фокусиран в очите й.
Той освободи парчето плат от ръката й, разтвори широко кърпата и я уви стегнато около тялото й, преди да посегне отново към нея. Взе я в силните си ръце и нежно я постави да седне на плота. След това се извърна, грабна друга хавлия и без да каже дума, започна да бърше мократа й коса. Благодаря. Браси кимна. Вие сте била много силна. За някой, който е толкова дребен, имате пълното ми уважение, доктор Норбит. Проявили сте голяма издръжливост, но сега е време да позволите на някой да се погрижи за вас. Моля те, казвай ми Триша. На лицето му блесна усмивка. Косата ти вече не е толкова мокра. Сега ще те вдигна отново и ще те занеса в леглото. Виждам, че си си приготвила дрехи за спане, но от моя предишен опит, аз съм страдал достатъчно, мога да кажа, че е по-добре да си гол, докато се излекуваш. Хайде, отиваме. Бра спусна кърпата, с която бе трил косата й, в мивката и взе младата жена на ръце. Внимателно я занесе от банята до леглото в спалнята, където някой бе приготвил вече завивките. Остави я на матрака и дръпна ръцете си от тялото й. Протегна длани, затвори очи. Дай ми да занеса мократа хавлия и да я закача в банята, а ти през това време се завий. Триша му подаде кърпата и дръпна одеялото към гърдите си. Видя как Браз влезе в банята. Той се забави там няколко минути, докато почисти. После излезе, загаси лампата след себе си, кимна из глава и изчезна от спалнята. Но се върна веднага, като буташе пред себе си количка за сервиране, на три етажа, с множество покрити чинии. Триша се вторачи в тази гледка. Това всичкото не може да е само за мен. Мъжът свира мене. Джастис не знаеше какво ще поискаш за ядене, затова се разпореди да бъдат приготвени 6 различни ястия. Съветът разполага с собствен готвач. Когато разбра, че се връщаш, Джастис поръча храната по телефона. Има и десерти. Той отново не знаеше какво ще предпочетеш, затова изпрати от всичко по-малко. Брас извади голям поднос, постави го в скута на Триша и се усмихна. Ще отворя всяка чиния, за да ти покажа какъв избор имаш. Ти ще ми помогнеш да изядем всичко това, нали? Брас се засмя. Надявах се да го кажеш. Умирам от глад. Стомахът на младата жена изкъркори. Лицето й пламна и се изчерви, когато мъжът се засмя отново, очевидно беше чул. Той започна да маха капаците на чиниите и да изброява ястията, които съдържаха. До десертите не стигна. Ще взема телешкия стек на грил. Така добре ли е? Той се усмихна. Чудесно. Благодарен съм ти, че не пожела свинските ребърца. Щом ги зърнах и устата ми се напълни с слюнка. Гладна си, нали? Умирам от глад. Брас постави двете чинии на подноса. Излезе от стаята и минута по-късно се върна с няколко соди. Триша взе напитката с вкусна череша, в хладилника имаше 3 разновидности. Брас се поколеба. Ще отида да ям в хола. Извикай ме, ако имаш нужда от нещо. И взе от таблата чинията със своето ястие. Може да седнеш ето тук. Посочи му стола до леглото си. От същата страна имаше нощно шкафче, така че ставаше за маса за хранене. Точно щях да включа телевизора. За съжаление, в хола нямам. Смятах да си купя някои неща за къщата, но още не съм намерила време за това. Остани при мен и ще гледаме заедно телевизия. Дори ще ти дам дистанционното, ако обещаеш да не пускаш исторически филми и спорт. Мъжът се засмя отново. Ти избираш канала. Брас седна на стола и сложи чинията си на шкафчето. Отвори една от газираните напитки. Благодаря. Какво смяташ да промениш тук? Домът ти е хубав. Ненавиждам това легло, а стаята за гости искам да превърна в домашен офис. Махна към бюрото в ъгъла. Не желая моят кабинет да бъде в спалнята ми. Тази стая е за почивка, а като погледна към това, все си мисля за работа. Брас обърна поглед към жената. Какво не му харесваш на кревата? На мен ми допада балдахина и това, че изглежда солидно. Твърде голямо е за мен. Имам чувството, че съм 5-годишна и всеки път, когато си лягам, трябва да се покатеря на него. Посочи към пода. Виждаш ли тази стълбичка? Тя свира мене. Брас погледна надолу и се заля от смях. Опита се да спре, но му беше твърде забавно, за да го скрие. Ти си доста дребна. По-ниска си с няколко сантиметра от средния ръст за жените. Да, знам. Тя си отряза от месото и лапна хапката. Изстена от удоволствие. Толкова е вкусно. Брас се задави с содата.
Триша обърна глава, погледна го и видя, че се взира в нея. Мъжът се потупа по гърдите. Добре ли си? Чудесно, кимна и в отговор. Ако съдя по звука, който издаде, наслаждавайки се на ястието, значи готвачът на съвета заслужава парите, които му плащат. Всеки цент. Отряза си отново и лапна за лъка. Пак простена и се усмихна. Перфектно. Превъзходно. Направо се топи в устата ми. Брас се втренчи в нея. Искаш ли да опиташ и от моето? Порциите са доста големи. Не, благодаря. Всичкото си е за теб. Обичам ребърца. След като ги изям, мога да опитам от раздмифа, ако не го искаш. Ние, по принцип, ядем много. Вземи си, от което искаш. Аз и с това, което ми е в чинията, не мога да се справя. Продължиха да се хранят. Триша намери един екшен филм, който и двамата се съгласиха да гледат. Брас успя да изяде три блюда, намери място и за десерт. Той даде две болко успокояващи таблетки на младата жена. По време на филма тя заспа. Триша. Тя се събуди, замаяна. В полутъмната стая, на сантиметри от лицето си, видя Брас, надвесен над нея. Премигна очудена, но спомените й бавно се завърнаха. Мъжът бе настанен в дома й, за да я охранява. Той и се усмихваше. Тези лекарства, наистина са доста силни. От няколко минути се опитвам да те събудя. Току-що научихме нещо за Слейд. Тези думи, изведнъж я изтръгнаха от дълбокия сън и тя се опита да седне в леглото. Брас я бутна обратно, хвана я нежно за раменете и се засмя. Внимавай за завивката, Триша. Гърдите ти почти се показаха. Ръцете му я пуснаха. По дяволите. Беше забравила, че е без дрехи. Стисна одеялото, за да го държи на място. Съжалявам. Той добре ли е? Да, добре е. В момента осигуряват транспортирането му до Хоумленд. Преди около 20 минути се е сблъскал с един от екипите ни. Простреляне, но раната е повърхностна. Най-напред ще го откарат до болницата за преглед, но до няколко часа ще бъде тук. Очите й се напълниха с сълзи, но тя ги преглътна, след като чу, че Слейд е в безопасност и жив, само с повърхностна рана. Бил е прострелен. С собствените си очи бе видяла колко издържливи са новите видове и как бързо се възстановяваха. Не беше притеснена, след като го очакваха скоро да се прибере у дома, значи нараняването не беше живото застрашаващо. Благодаря. Лягай отново да спиш. Не желаях да те будя, но Джастис каза, че си искала веднага да научиш, когато има новини за Слейд. Сигурен съм, че той ще дойде тук веднага, щом се върне, за да провери лично как си. Сега си почивай, имаш нужда. Благодаря. Тя му се усмихна. Може ли да предадеш на Джастис, че оценявам всичко, което прави за мен? Разбира се. Мъжът се отдръпна и се върна в хола. Триша огледа спалнята. Брас бе пуснал завесите, но между тях се процеждаше слаба светлина. Погледна часовника и изненадана установи, че вече бе 6:05 сутринта. Обърна се в леглото, болко успокояващите още действаха и тя се унесе. Слейд е в безопасност. Слейд не желаеше да седне на стол, нито дори да бъде на срещата. Трябваше да отиде при Триша. Нямаше да се успокои, докато не погледнеше в очите й, не вдъхнеше аромата и не я прегърнеше. Планираше да направи много повече от това, след като я докосне, но си забрани тези мисли, тъй като всички мъже, събрали се в офиса на Джастис, щяха да подушат възбудата му. Много съм щастлив, че си в безопасност. Джастис седна на ъгъла на бюрото си, погледът му обходи 15-те офицери, натъпкани в стаята, седнали или прави, и въздъхна шумно. Най-накрая имаме отговори. Идиотите, виновни за нападението, които бяха арестувани, са проговорили пред полицията. Току-що разговарях с водещия детектив по случая. Мразят ни, рече Тайгър. Ето защо са го направили. Поради тази причина ни атакуваха преди, ще го направят и отново. Фюри, облегнат на стената до затворената врата, изръмжа. Всеки път, щом повярваме, че заплахата е намаляла, нещо се случва. Спокойно. Джастис потърси и срещна погледа на всеки един от тях. Всичко се случи, защото наехме на работа лекар и това се разчу. Страх пропълзя по гръбнака на Слейд. Защо ги е грижа конкретно за нея? Работила е 2 години в гинекологията. Джастис прокара пръсти през разрошената си коса. Някой е отпечатал биографията и във вестниците.
тези задници са си набили в тъпите мозъци, че това е причината, поради която сме я наели. Фокусира вниманието си върху Фюри. Те мислят, че е тук, за да ви помогне да разберете защо не можете да имате деца. Аз излязох с изявление, че годините и в спешното отделение са били решаващият фактор да я предпочетем пред другите кандидати. Страхувам се, че не повярваха на истината. Сигурни са, че се опитваме да намерим начин, как да забременее твоята половинка, Фюри. Фюри изръмжа. Двамата сели не сме опитни зайчета. Все още не сме използвали всички възможности, за да го постигнем. Много искаме бебе, но сме съгласни, че не си струва болезнената агония да разрушава живота ни, като разрешим на лекарите да ни взимат кръв, дупчат и изследват. Всичко това ми е известно. Джастис се премести зад бюрото си. Щом в Мерикъл не бяха в състояние да открият какво не е наред, аз съм сигурен, че няма решение на проблема. Техните специалисти по раждаемостта измъчиха почти до смърт нашите жени. Просто в тази насока имаме недостатъци. Не бих наел доктор Норбит с тази цел, дори ако някой от вас са готови доброволно да се подложат на тестове. Бих назначил някой друг, който е специалист в тази област. Обявили са награда за главата ми, обади се Слейд. Направили са го, за да накарат повече тъпаци да ги последват. Ти беше стимулът, за да я убият, човекът, който ги води, предложи пари за тялото ти. Те знаят, че е само въпрос на време, докато измрем от старост и толкова дълго, колкото сме стерилни, ще се утешават с надеждата, че видовете не ще преуспеят. Гневът задълбочи неговия глас. Идеята, че можем да имаме връзки с човешките жени, също ги вбесява. Мразя хората, изръмжа думите Флейм. Само мъжете. Хвърли извинителен поглед към Фюри. Жените са сладки. Твоята Ели е прекрасен човек. Нищо лошо не желая, но мъжете ме довеждат до ярост. Не всичките, коригира го Фюри. Само тези, които ни мразят. Въпросът е в това, продължи Джастис, че присъствието на друга човешка жена в Хоумленд, и то лекар, възбуди гнева им. Смятах да наема някой друг на нейното място, но разбрах, че доктор Норбит е много ценен кадър за нас. Тя е отличен лекар, който може да се справи с всичко, както вече се убедихме. Срещна погледа на Фюри. Спаси живота ти. Не таи никаква злоба към нас. Аз и имам доверие и това я прави още по-голяма цел за техните атаки. Изправи се зад бюрото си. За щастие никога не е имала връзка с някой от нашите мъже. Това действително би запратило онези лунатици от въдръба. Слейд се напрегна, понечи да каже нещо, но Браз го изпревари. Нищо не й пречи да се свърже с някой от нас. Тя е много привлекателна жена. Всеки мъж, който се грижи за нея, ще е по-добре да не го допуска, предупреди Флейм. Така е, съгласи се Джастис. Флейм отново се обади. Сега, когато строим нов дом за нашите хора, ще й се налага доста често да пътува, за да помага при организирането на лечебното заведение там. И всеки път, щом напусне портата, ще бъде добра мишена. По дяволите, дори не можем да се доверим на хората, работещи в Хоумленд. Някой е издал информацията за деня на пътуването и точния маршрут. Брас и Уейгър охраняват лекарката денонощно. Няма начин враждебно настроените групи да я вземат на прицел. Опасността щеше да е много по-голяма, както спомена Джастис, ако тя беше с един от нашите мъже. Това щеше да увеличи желанието им да я убият, двойно. От една страна ни помага да останем живи, когато имаме нужда от лекар, от друга, спи с един от нас. Те предполагат, че проблемите, свързани с нашата плодовитост, са нейн приоритет, тъй като смятат, че повечето жени искат да имат бебета. Леден страх сграбчи сърцето на Слейд. Джастис получаваше смъртни заплахи ежедневно. Навсякъде го придружаваше охранителен ескорт. Като лидер на своя народ, той винаги се намираше под смъртна заплаха. Можеше да контактува само с няколко доверени човека и дори тогава беше в опасност. Триша бе лекарят на Хоумленд и се грижеше за всеки човек, нуждаещ се от нейната помощ в територията. Предателят можеше просто да си пореже ръката, за да се добере до нея. Тя щеше да умре, преди някой от тях да успее да стигне до нея, дори и с охрана. Мъжете, които принадлежаха към тези враждебно настроени групировки, бяха луди. Нямаше никакво съмнение, че един от тях е готов на самоубийствена мисия, за да отстрани врага. А това бе неговата Триша. Тя щеше да умре, ако той я докоснеше. Вярно е. Джастис поклати глава. Добре е,
че никой от нашите мъже не се интересува от нея. Би трябвало да я уволня и да наема друг лекар. Налага се да я охраняваме също като Ели. На Ели е разрешено да работи с нашите жени, тъй като те не представляват заплаха за нея. Слейд затвори очи, болката в гърдите му стана по-остра, почти пронизваща агония. Триша обичаше работата си, да е лекар, бе нейната същност, така както той бе новит. Това не можеше да се промени, а който се опиташе, би бил глупак. Тя щеше да го намрази, ако я накараше да избере него, пред живота, който водеше. С времето щеше да започне да негодува. Той дори не беше сигурен дали щеше да се грижи достатъчно за него, даже да се изкуши да наклони везните в негова полза, ако и бъдеше предложена възможност за избор. Необходимо е да затегнем сигурността. Доктор Норбит ще има денонощна охрана, докато не намалее опасността. Трябва да открием предателя. С течение на времето, тези тъпаци ще осъзнаят, че нищо не е в състояние да ни помогне да имаме деца и ще престанат да се страхуват за нашето възпроизводство и че ще взривим мечтите им да ни видят, в края на краищата, как измираме. Джастис продължи да говори, но Слейд вече не го слушаше. Връзката му с Триша можеше да я убие. Щеше да я постави в твърде голяма опасност. Стегна здраво юздите на емоциите си, страхуваше се, че другите ще подушат болката му, затова щеше да скърби по-късно, насаме. Нямаше право да я подлага на тази голяма заплаха или да съсипе живота й. Тя означаваше твърде много за него. Глава 13. Бисерни капчици пот избиха по челото на Триша и тя се запита дали нямаше да й прилошее. Изнервена, седеше в приемната на офиса на Джастис Норт и се бореше с желанието си да повърне. Погледна часовника си, бе пристигнала малко по-рано. Информираха я, че той разговаря по телефона. Бе уговорила тази среща с ясното съзнание, че няма друг избор, освен да понесе отговорността за тежкото положение. Проблемите, с които трябваше да се справя, не бяха само нейни. Предстоеше и да направи огромна стъпка напред и се налагаше да вземе правилното решение. А това означаваше, че е необходимо да го обсъди Джастис. Този въпрос включваше новите видове и той имаше право да знае. Просто не очакваше да почувства стомаха си толкова зле. Високата жена, седнала зад бюрото, секретарката на Джастис, изглеждаше леко притеснена. Искате ли малко кафе или вода, доктор Норбит? Изглеждате бледа. Добре съм. Триша се усмихна на сила. Нерви. Жената кимна и съсредоточи вниманието си в монитора на компютъра. Ще се наложи да изчакате още малко. Джастис има междуградски разговор с новопридобития резерват на новите видове. Ще го откриват скоро и всичко тук е много напрегнато. Това не е ли същото място, към което пътувахте, когато нападнаха автомобила ви? Надявам се, че всички са добре сега. Аз се възстанових напълно. Благодаря ви, че попитахте. И да, това е мястото, за където пътувахме, когато ни нападнаха. Триша не получи тази възможност да отиде да го види. Знаеше за него само онова, което бе чула по новините. И бра си беше казал малко за проекта. 400 км на север, в гористия район на Северна Калифорния, Джастис бе купил 1000 акри земя, стар, изоставен курорт, закрит преди години. Собственикът го продаваше евтино, за да избегне плащането на данъците върху имота. Джастис планираше да го превърне в нов дом за видовете, които не искаха да са заедно с другите. Усмивка изкриви устните й, когато си спомни, че Браз бе употребил точно тези думи. Беше й обяснил, че някои от новите видове са по-малко човеци от тези, които тя е виждала в Хоумленд. Те нямали желание да се интегрират с хората и искали да живеят спокойно на сигурна територия. В момента пребивавали в неизвестно място, далеч от човешки контакт. Но с онези враждебно настроени групировки, всеки се страхувал за безопасността им, ако някога някой открил къде са скрити от правителството. Джастис бе закупил стария курорт, за да им осигури условия, близки до собствения им вид, и където щеше да бъде в състояние да ги защити по-добре. Бяха решили да го именуват резервата на новите видове. Тя беше уверена, че името е подходящо, тъй като това бе всичко друго, само не и място за почивка. Територията щеше да работи на същия принцип като Хоумленд, изцяло според законодателството на новите видове и под техен контрол, и с висока степен на защита за онези, които бяха избрали да живеят там. Браси беше станал много добър приятел, докато я охраняваше в дома й, първите две седмици след произшествието.
Беше я накарал да се смее често и бе станал близък. Тя се притесняваше малко, че може да изпита привличане към нея, но мъжът никога не направи нищо в тази насока. Когато прецениха, че опасността е намаляла, постоянните изпътници, които я охраняваха, започнаха да й липсват. Брас продължаваше често да я навестява, той носеше екшен филми, а тя правеше пуканки. Понякога водеше и своите приятели с себе си. Така беше успяла да опознае и други мъже от новите видове. Те се отнасяха към нея като към по-малка сестра, една от тях, и младата жена им бе благодарна за това поведение. Караха я да забрави чувството си за самосъжаление. Слейд повече не дойде да я види и не се обади. В интерес на истината, сякаш бе изчезнал от лицето на земята, за всички. Преди няколко седмици, един от мъжете бе споменал, че Слейд и Тайгър работят в резервата. Той дори вече не живееше в Хоумленд. Безмълвното послание на действията му, което говореше по-силно от думите, беше ясно за Триша. Сексът, който бяха споделили, не беше нищо повече от случайен за него. Тази реалност я нарани дълбоко, но тя постепенно се възстановяваше и реши да се преструва, че нищо не се е случило. Така беше обаче до тази сутрин. Страхуваше се, че отново ще й прилошее. Доктор Норбит. Младата лекарка погледна към секретарката. Може да влезете. Благодаря. Триша се изправи на крака, макар да чувстваше слабост в коленете. Имаше желание да избяга. Можеше да си отиде, да напусне работата, да се премести в друг щат само за да избегне цялата бъркотия. Бе изкушена да послуша гласа на паниката в главата си. Дори се поколеба, когато погледът ѝ се спря върху вратата към кабинета. Вместо това преглътна из цялата сила на волята си принуди краката си да се отправят към офиса на Джастис. Аз съм лекар и знам какво трябва да се направи, независимо от личните последствия, пред които съм изправена. Джастис бе облечен в обичайните си дънки и потники бе бос. Забавляваше я фактът, че лидерът на цялата раса винаги изглеждаше толкова небрежно, освен когато се налагаше да застане пред медийните камери. Тогава носеше тъмни костюми, изтегляше косата си назад, на опашка, дори обуваше обувки. Когато влезе в кабинета му, мъжът пристъпи към нея с усмивка на пълните си устни. Винаги й правеше впечатление колко добре изглежда със стройното си тяло, красивите черти и секси котешки очи. Обстоятелството, че беше и много мил, увеличаваше неговата привлекателност. Усмихна му се на сила. Добре дошла, Триша. Днес е много горещо, нали? Тя кимна в знак на съгласие. Беше облечена в тъмно синя, дълга, широка пола и строга риза с дълъг ръкав, умишлено създавайки си професионален външен вид като средство за успокояване на нервите. Дори бе стегнала косата си в красив кок. Това я бе разсеяло от предстоящата среща, за която бе помолила Джастис, веднага след като й бе съобщил, че има време да я види. Беше му изтъкнала, че се налага спешно да говори с него. И той й беше отделил време. Кое е това, което е толкова важно? Дебра, моята секретарка, ме информира, че желаеш да говориш за нещо с мен веднага. Да не би да е още едно от твоите искания за увеличаване на медицинския персонал? Двете бройки, които допълнително наехме, не са ли достатъчни? Или ти е необходимо още медицинско оборудване? Покани я с ръка да седне на стола, докато той заобикаляше бюрото. Седни. Триша се отпусна в плюшеното кресло. Джастис запази усмивката на устните си, когато зае мястото си. Наведе се напред, опря лакти на дървената плоскост и подпря брадичка върху дланите си. Изглеждаше развеселен. Защо си толкова сериозна? Не бива. Нали съм ти казал вече, че ще получиш всичко, от което имаш нужда, за медицинския център? Не е това. Постара се да успокои ударите на сърцето си. Въпросът е личен. Докато очите му се присвиваха, усмивката му бавно избледня. Моля те, кажи ми, че не си подаваш оставката. Ние имаме нужда от теб. Вдигна глава, свали лакти от дървената повърхност, облегна се назад в стола и я погледна напрегнато. Ще бъда повече от щастлив да обсъдим парите, ако заплатата е проблемът. Наистина искаме да продължиш да работиш с нас. Ти си отличен лекар и хората ми, които ти се доверяват, се увеличиха. Нямаш представа колко много те ценим. Младата жена поклати глава. Не става дума за пари, не искам да загубя работата си и не се отказвам, но си мисля, че ти няма да искаш да работиш с мен, след нашия разговор. Пое си дълбоко дъх, изучавайки мъжа.
Съжалявам. Уплашена съм до смърт. От мен. Изглеждаше изненаден. От създалата се ситуация. Дори не знам откъде да започна. Случи се нещо и то е доста сериозно. Ако има някой, който да осъзнава колко е важно, то това съм аз. Добре. Джастис въздъхна дълбоко. Кажи ми какво не е наред. Получих достъп до много от медицинските файлове с възстановените данни от научните изследвания на Medical Industries. По-конкретно, с опитите им за размножаване между мъже и жени от новите видове. Знам, че си наясно с този въпрос. Лицето му се стегна. Да. Самият аз бях подложен многократно на тестове за размножаване. Гласът му намаля до ръмжене. От това, което прочетох, разбрах, че опитите са правени само с двойки от видовете и те винаги са се проваляли. Но никога не са правени експерименти с смесени двойки, нов вид и истински човек. Не. Считаха ни за прекалено опасни, страхуваха се да не убием онзи от персонала, който се опита да прави секс с нас. Не можеш да ни обвиняваш за това. Не съм си и помислила. Тя се поколеба. Те жестоко злоупотребяваха с нас. Знам, че то. Това се е случило, изрече много тихо. Не разбирам. Намерила си файл, където е описано, че те са провеждали такива експерименти с моите хора. Някои от тях са се съгласили да правят секс с човешки същества, докато са били затворници. Триша се съпротивляваше на порива си да избухне в сълзи. Не. Съжалявам. Не се изразих много ясно. Жена, която е истински човек, е заченала дете от нов вид. Най-после. Казах го. Наблюдаваше лицето на Джастис, на което постепенно се изписваше шок. Устата му се отвори и затвори. Най-накрая той успя да намери гласа си. Това. Погледна я зашеметен. Сигурна ли си? Абсолютно. Сама направих тестовете тази сутрин и извърших ултразвуковия преглед. Плодът има силна, добре развита сърдечна дейност и изглежда перфектно. Не те лъжа. Но бременността не е нормална. Сърдечният пулс е като на много по-голям ембрион, размерите – също. Растежът и развитието на плода отговарят на много по-напреднала бременност. Това ме тревожи, Джастис. Бебето расте много по-бързо, отколкото трябва да бъде за съответния период от бременността, и симптомите са преждевременни. Пръстите й бяха впити в облегалката на стола, на който седеше. За първи път, според това, което ми е известно, новият е заченал бебе. Знам, че смятахме всички ваши мъже за стерилни, но се оказа, че най-малко един от тях не е. Изведнъж Джастис се изправи. Отиде до прозореца и обърна гръб на Триша. Мълчеше. Лекарката го наблюдаваше с страх. Нямаше представа как ще реагира. Беше гледала интервютата с членове на враждебно настроените групи и знаеше, че ще донесе само огромна беда на новите видове, когато се разпространи новината, че един от тях не е стерилен, а майката е човек. Много фанатици смятаха този вид кръстоска за тежко престъпление. Сравняваха го с размножаването между човешко същество и животно. Техните предразсъдъци отвръщаваха Триша, но тя не можеше да промени ограниченото им съзнание. Най-накрая Джастис се обърна към нея с огромна усмивка. Това е чудесно. Той се отпусна на стола. И сме сигурни, че размножаването е между човек и нов вид. 100%. Мъжът се разсмя. Никога не съм мислил, че ще бъда в състояние да имам деца. Никой от нас не е. Изправи се отново и почти скочи през бюрото, задъхан, за да я прегърне. Дръпна я от стола и я пое в обятията си. Това е най-добрата новина, Триша. Ти си гений. Направи го. Младата жена избута нежно Джастис далеч от себе си, докато той я пусна. Погледна засмяното му лице с ужас. Мъжът очевидно смяташе, че тя като лекар е направила нещо, за да помогне за бременността. Трябваше веднага да му изясни ситуацията. Не съм го постигнала аз. Бременността е без медицинска намеса. Просто се случи. Тя не е планирана и осъществена по естествен начин. Още по-добре. Ти направи деня ми прекрасен. По дяволите, цялата ми година. Изведнъж усмивката му изчезна и той се напрегна. Трябва да я запазим в тайна, за да предпазим двойката. Ако пресата разбере и публикува новината, върху нас ще се разрази буря от заплахи. Кой друг знае? За сега само ти и аз. Двойката не знае ли? Триша осъзна, че той не разбира това, което се опитва да му каже. Отвори уста да му обясни. Джастис отстъпи. Относно това. Той я прекъсна.
Пресата ще се занимава само с тази новина, ако я открият. Необходимо е да пазим тайна. Ти ще се грижиш за бременната жена. Никой, абсолютно никой не трябва да разбере, докато бебето не се роди. Двойката ще бъде изолирана, за безопасност, а всички документи, свързани с тях, унищожени. Можеш ли да си представиш какво ще направят терористичните групи и колко опасно ще бъде, щом научат, че сме способни да се размножаваме с хората? Това беше едно от нещата, които използваха срещу нас, за да привлекат още ненормалници за тяхната кауза. Те вярват, че е мерзко видовете да докосват човеците. Тази новина наистина ще вбеси онези, които с нетърпение очакват поколението ни да измре от старост. Джастис. Ти и аз ще работим заедно, за да ги защитим на всяка цена, Триша. Това ще е нашата тайна. Ще се обадя да подготвят незабавно транспортния хеликоптер, за да ги отведе от тук, в рамките на 1 час. Резерватът не е напълно готов, но там е най-сигурното място, където да ги скрием. И ти трябва да отидеш с тях. Втренчи се в лекарката. Знам, че животът ти е тук, но ти също имаш нужда от защита. Засмя се. Това е по-важно. Аз. Млъкни. Извика накрая младата жена. Мъжът се намръщи. Какво? Успокой се. Нареди му, понижавайки глас. Опитвам се да ти кажа нещо, но ти все ме прекъсваш. Той кимна. Давай. Слушам те. Тя се поколеба, докато се взираше в красивите му екзотични очи. Аз съм майката. Аз, Джастис. Аз съм жената, която носи бебето на новия вид. Не съществуват никакви документи, тъй като сама направих всички тестове, докато в клиниката нямаше никой. Когато разбрах, че съм пропуснала цикъла си, отдадох закъснението му на стреса. След това започна да ми прилушава сутрин, затова днес си направих тест. Беше положителен. Веднага отидох в клиниката и се подложих на ултразвуков преглед. Преглътна сълзите си. Бебето расте вътре в мен и се развива с ускорени темпове. Може би единственото обяснение за тази аномалия е, че детето е наполовина нов вид и бременността ще бъде по-кратка, заради променената ДНК на бащата. Постави ръка върху утробата си. Аз съм майката, повтори тя. Мъжът се вторачи в нея, напълно изумен. Младата жена рухна назад в стола, докато продължаваше да се бори с сълзите, готови да прелеят в очите й. Бе трудно, но успя да не избухне в плач. Вдигна глава и видя вторачения в нея поглед на смълчание Джастис. Минаха секунди, равняващи се на цяла вечност, докато той успее да проговори. Сигурна ли си, че бащата е от новите видове? Подозирах, че си се срещала с някого, но мислех, че е човек. Последният път, когато правих секс, беше преди около 2 години. От тогава съм имала полуфакт само веднъж и то с един от твоите хора. Няма никакво съмнение, че той е бащата. Джастис седна на ръба на бюрото. Добре. Това е хубава новина, Триша. Изглеждаш нещастна, а не трябва. Нямаш представа какво означава тази вест за моя народ. Усмихна и се тъжно. Значи, все пак, можем да имаме деца. Щом един от нас е в състояние да го направи, може би и на други ще се отдаде тази възможност. Разбирам, че си много уплашена, но ще се справим по някакъв начин. Ще се получи, ще видиш. Ще успееш ли в началото да се оправиш с медицинската част, докато намерим някой, на когото да се доверим, да я поеме? Очевидно не можеш сама да изродиш собственото си бебе. Тя премигна, за да спре напиращите сълзи. Все още съм в шок, но искам бебето. Много ме е страх. Никога не съм мислила, че ще бъда майка и знам, че моето дете се намира в опасност, заради това, което представлява първото бебе между нашите две раси. Боя се какъв живот, него или нея, ще го очаква. Ултразвукът показа, че всичко е наред, но на този етап от бременността е много трудно да се каже каквото и да е. Все пак съм притеснена за размера на плода, тъй като е много по-голям от нормалното. Трябва да направя доста изследвания. Може нещо да не е наред с бременността. Просто не знам какво да очаквам, защото подобно нещо никога не се е случвало преди. Ужасена съм. Ще преминем през това заедно, каквото и да се случи. Ти никога няма да бъдеш сама, Триша. И по-рано те считахме за една от нас, но сега наистина си от новите видове. Като майка на детето, което е част от нас, ти си официално член на НСО и получаваш всички права като такава. Имаш нашата пълна подкрепа и ще бъдеш защитена по всяко време.
Ние ще се грижим много добре за теб. Той се изправи, заобиколи бюрото и вдигна телефона. Веднага намери Брас и го изпрати в офиса ми. Триша се отпусна. Това можеше наистина да мине много зле. Бе очаквала най-лошото, че той ще избухне, като чуе новината. Бременността й поставяше народа му в опасност. А Джастис беше много развълнуван и щастлив за бебето и всичко мина много по-добре, отколкото си бе представила. Ще те изпратим с Брас в резервата. Той ще те защитава с живота си и много ще ти помага, Триша. Имам му пълно доверие, че ще те опази. Ще кажа на всички, че там ми е необходим лекар и ти си отишла доброволно. Така няма да е подозрително. Точно това бях планирал да направя преди нападението. Искам да бъдеш там, когато медицинският център стане готов. Ще изпратя някой от моите хора да приготвят багажа и да пренесат вещите ти. Не искам да вдигаш тежко. Засмя се. Ще бъдеш много глезена, така че свиквай от сега. Джастис седна отново на мястото си и тя остана да наблюдава как бързо се разпорежда с създалото се положение, съобщи на някой, че има нужда от лекар в резервата и доктор Норбит е била така любезна да се съгласи да отиде, уреди и полет за след по-малко от час и се обади да проучи екипажа и ръководителя му. Когато някой почука на вратата, Джастис най-накрая затвори телефона. Влез, извика той. Браз влезе в кабинета и затвори вратата след себе си. Очевидно е бил дежурен, защото бе облечен в униформата си. Усмихна се, когато съзря младата жена, и намигна, преди да съсредоточи вниманието си върху Джастис. Казаха ми, че имаш нужда от мен. Джастис се усмихна щастливо. Изпращам те с Триша в резервата. Там ви очакват. Разрешавам ти да избереш двама от най-близките ти приятели, които да вземеш с себе си, за да я защитават. Той се изправи и се засмя. Не е ли това най-хубавата новина? Поздравления, Брас. Внезапно Джастис се спусна напред и прегърна изненадания мъж. Ще ставаш баща. Триша се почувства така, сякаш някой я бе нокаутирал, но това не бе нищо в сравнение с изражението върху лицето на Брас. Очите му се разшириха, устата му зяпна. Джастис. Лидерът пусна Брас и се усмихна на лекарката. Да. Тя поклати глава. Не е той. Какво става тук? Брас му отправи объркан поглед. Джастис не му обърна внимание и докато наблюдаваше лекарката, усмивката му замря. Но той беше в дома ти през нощите. Казах ти, че съм наясно с движението на всеки в Хоумленд. Ти се срещаше с него. Ние сме само платонични приятели, които гледат заедно филми. Той не е бащата на детето ми. Не съм спала с Брас. Бебе. Ах на младият мъж. Вниманието му мигновено се насочи към Триша. Ти си бременна. Тя кимна в потвърждение. Съжалявам. Мислех, че Джастис те извика, за да бъдеш мой бодигард, тъй като знае, че сме приятели. Никога не съм предполагала, че може да повярва, че ти си баща на детето ми. Ти си бременна. Внезапно изръмжа злобно Брас. Отдръпна се, скръсти ръце на гърдите си, като впери поглед в пода. Младата жена забеляза мрачната му реакция и това я остави безмълвна. Тази ситуация е опасна за нея и за всички нас, предупреди тихо Джастис. Ти си нейният личен бодигард. Никой не трябва да разбере за тази бременност. Ясно ли е, Брас? Ще бъде ли проблем за теб? Мъжът срещна погледа на Джастис. Бих я защитил с живота си. Никой няма да разбере нищо от мен. Какви са разпорежданията? Уредил съм хеликоптер, ще излетите до час. Избери двама мъже, на които доверяваш живота си, и им кажи, че са част от екипа ти. Задачата ще бъде дългосрочна. Вземете си повече багаж. Като претекст ще използваме, че съм и възложил да контролира медицинския център в резервата. Разбрано. Браз дори не погледна към Триша, докато напускаше офиса. Вратата след него тихо се затвори. Объркана, младата жена се намръщи. Джастис я погледна изучаващо. Не знаех, че той има чувства към теб. Може би ти си го възприемала като приятел, но мисля, че момчето малко по малко те е ухажвало. Не знам, рече зашеметена. Предполагах, че ме харесва, но той никога не намекна нищо и аз спрях да мисля за това. Понякога е трудно човек да ни разбере. Забелязал съм, че хората от нашия вид, с агресията на питбул, направо се нахвърлят на това, което искат, без да ги очакваш, или ти го заявяват открито в лицето. Мъжът въздъхна. Така че кой е бащата? Триша вдигна и натлива брадичка.
Няма да ти кажа. Джастис присви очи. Какво? Беше просто секс. Не означава нищо. Бебето е мое. Леко ядосен, той скръсти ръце пред широките си гърди. Кой е бащата на бебето, Триша? Трябва да ми се довериш. Случайен секс или не, един мъж от новите видове ще иска да знае, ако ще става баща. Тя прехапа устни. Не мисля така. Ръцете му се стегнаха срещу гърдите. Ти призна, че си правила секс веднъж след 2 години. И аз те подуших, когато миришеше на него. Наблюдаваше я много внимателно. Тогава върху теб имаше моята миризма, но аз знам, че не съм бащата. Там също бе и мирисът на брас, но явно не сте спали заедно. Пое си дъх. И аромата на слейд го имаше също. Беше много силен, но предположих, че е така, защото бе сама с него в продължение на дни. Слейд е бащата. Главата е клюмна. Моля те, не му казвай. Съжалявам, Триша. Налага се. Той би искал да знае. Има право да те защитава и да се грижи за теб, тъй като носиш детето му. Когато погледна към Джастис, тя позволи на сълзите да потекат. След като се върнахме тук, Слейт нито веднъж не направи опит да ме види, изобщо не се свърза с мен, никога не ми се обади. Моля те, не му казвай. Не мога да се срещна с него. Мъжът тихо изруга. За теб сексът е бил много повече от случайни, неговото държание те е наранило. Защо да те лъжа? Тя кимна. Да. Моля те, Джастис. Не мога да те спра да му кажеш, но го дръж далеч от мен, когато го направиш. Моля те. Не те разбирам. След като ни спасиха, не пожела да прекара времето си с мен. По дяволите, не желая да го прави сега, след като узнае, че съм бременна. Той направи вече своя избор. Наблюдава я дълго време. Ясно, но въпреки това, трябва да му кажа, Триша. Ще го известя за твоите чувства и ще го предупредя, че се е издънил. Тя избърса сълзите си. Да, така става. Изправи се. Благодаря ти, че прие ситуацията толкова добре. Аз ти благодаря, Джастис отиде и прегърна изненадената Триша, за това, че си бременна и даваш на всички нас надеждата, че можем да имаме деца. Сигурен съм, че всичко ще е наред и бебето ще се роди здраво. Ние сме силно племе и трудно могат да ни унищожат. Това дете ще бъде наполовина нов вид. Разплака се, докато Джастис я държеше в обятията си. И тя го прегърна, признавайки, че има нужда някой да я утеши, откакто бе разбрала, че е бременна. Шокът за нея бе толкова голям. Мъжът разтри гърба и я придърпа по-плътно до себе си, да я успокои. Съжалявам за мъката, която ти е причинил Слейд. Той трябва да разбере колко си специална и че не би трябвало никога да те напуска, Триша. Аз не бих постъпил така, ако беше моя. Това трябва да бъде едно щастливо събитие, а той ти причинява болка. Младата жена подсмръкна и се оттласна от Джастис. Мъжът я пусна и тя избърса сълзите си отново. Благодаря ти. Това бяха най-хубавите думи, които някой ми е казвал. Погледна нагоре към него. Има още нещо, за което искам да те помоля. Всичко, което пожелаеш. Искам да кажеш на Ели и Фюри за моята бременност. Знам, че до сега не са постигнали нищо, но вероятно и те биха могли. Желанието им да имат дете е голямо. Проблемът при тях може да е прост, или броят на сперматозоидите на Фюри не е достатъчен, или Ели има нужда от малко помощ при произвеждането на яйцеклетките. Един курс от репродуктивните медикаменти ще й помогне да забременее. Мога да назнача тестове, ако съм сигурна, че те са съгласни, след като разберат за мен. Трябва да знаят, че има надежда за зачеване. Те са единствената друга смесена двойка и тази информация им е необходима. Имам доверие и на двамата, че ще запазят тайната. Джастис кимна. Добре, ще го направя. Не се тревожи за това. Ще се справя, доктор Тед Трейдмонт ще обработи тестовете им. Знам, че не е в неговата сфера, но може да се справи с едни прости изследвания, нали? Той е надежден. Да, Тед ще се оправи. Прекрасно. Извади носна кърпичка от едно чекмедже на бюрото си и я подаде. Ето, издухай си носа. Може да ползваш банята, за да се измиеш. Не искаме някой да заподозре нещо, а като те видят разплакана, ще си помислят, че нещо не е наред. Съжалявам. Ти си много емоционална. Чувал съм, че било нормално за бременните. Да, вярно е. Господи, не искам да си представям, каква откачалка ще бъда в петия или шестия месец. Поклати глава.
Вече изпитвам съжаление към моята охрана. Приближи до вратата на банята, спря се и се обърна. Чувствам се толкова зле заради Брас. Мислиш ли, че въпреки всичко ще остане мой приятел? Да. Сега е разочарован, но не видях истинска болка в очите му. Ще се справи. Триша се надяваше да е така. Влезе в банята и затвори вратата. Джастис чу шума от пуснатата вода. Човеците нямаха толкова изострени сетива, винаги се налагаше да си напомня този факт. Седна на бюрото си. Изживяваше радост и тъга от новината, че видовете бяха в състояние да се размножават. Един ден и той искаше да има дете, но от реакцията на хората, когато разберат, го прерязваше през стомаха. Набра номера на управлението на резервата и попита за Слейд. Здравей, Джастис. Извади късмет, че ме хвана в офиса. Току-що имах среща с една от строителните фирми. Защитната ограда е завършена. От следващия месец влиза в действие, с датчици за движение и електронно наблюдение. Бяха приказки и разправи за крайния срок на голф игрището, но върви по график. След 2 месеца трябва да бъдат готови с него. Друго нямам какво да ти докладвам. Всъщност, имам новина за теб. Казвай. Изпращам доктор Триша Норбит в резервата. Тишина. Джастис оголи зъби, изразявайки гнева си. Очевидно Слейд не се развълнува от вестта. Следващият звук, който чу, потвърди подозренията му, една въздишка. Добре. Поради някаква причина ли пристига тук? Не звучеше щастлив. Да. Линията сигурна ли е? Разбира се. Има ли причина за това? Случило ли се е нещо? Тя ли е била целта? Мислех, че всичко вече се е успокоило. Чувствам се длъжен да ти кажа, че тук не е толкова безопасно за нея. В резервата има много повече отворени пространства, които са лесни за нарушаване, отколкото в Хоумленд. Тук има твърде много хора, които могат да я видят. Мисля, че е най-добре да я изпратя там, отдалечено и по-лесно ще я предпазя от обществеността. Тя пристига, така че всичко е договорено. Искам да я настаня в отдалечено, но удобно място, което е силно защитено. Изпращам и 3 лични офицери, за да я охраняват денонощно. Толкова ли е голяма опасността? Гласът на Слейд се напрегна и тонът му се превърна в ръмжене. Тя добре ли е? Да не би да е правен опит за покушение над живота й? Изведнъж Джастис се усмихна на очевидната загриженост на Слейд. Прехапа устни. Тя е в изключителна опасност. Успя да запази хладния тон. Иначе е добре, но е малко под напрежение. Изпращам я там за нейна сигурност, а също така и на заслужена почивка. Аз ще се погрижа за нея. Никой няма да я нарани. Слейд изръмжа думите. Уверен съм, че всичко ще е наред. Трябва да приключвам. Пилотът ще ти съобщи по радиостанцията точното време на кацане. Ще се погрижа за всичко. Гореща ярост струеше от Слейд, по кожата му изби пот. В офиса, в който се намираше, работеше климатик, но и той не можа да охлади реакцията на неговия гняв. Бе постъпил почтено, като напусна Хоумленд, за да избегне изкушението да търси Триша. На моменти бе жертвал разсъдъка си, за да се увери, че тя не е в опасност. Сега я пращаха в резервата заради заплаха. Фактът, че Джастис бе толкова неясен относно причината, подбудила това му решение, го хвърли в мрачно настроение. Дали някой се опитваше да я нарани? Или я заплашваха по телефона? Може би имаше проникване в територията? Човекът, който ги беше предал, още не бе заловен. Ако той или тя, тръгнеха след Триша. Слейд изръмжа и привлече вниманието на някой от хората в офиса. Тайгър повдигна любопитно вежда. Какъв е проблемът? Да не би работниците в хотела да са прекъснали друг водопровод? Не. Той погледна към мъжа, който се трудеше над чертежите, изправи се и подаде на приятеля си сигнал с ръка. Трябва да проверя докъде са стигнали работите. Тайгър скочи на крака. Идвам с теб. Отдалечиха се на 20 метра от импровизирания офис, преди Тайгър да спре и да се взре в приятеля си. Какво е станало? Беше Джастис. Изпраща доктор Норбит тук. Била в опасност и иска да я скрие. По дяволите. Нима не разбира колко жестоко постъпва. Изглежда това не го вълнува. Не успях да му се противопоставя, тъй като има вероятност да ни подслушват. Вярно. Искам да я видя отново. Котешките очи на Тайгър се разшириха. Не ти ли мина вече? Не.
Мисля за нея през цялото време. Налага се да бъдеш силен. Обсъждахме го вече. Тя е в опасност, аз се отдръпнах далече от нея. Очевидно планът ми не проработи. Докторката ще бъде застрашена, независимо къде се намираш ти. Тя работи за нас, някои я мразят дори само за това прегрешение. Ако е с един от нашите мъже, с теб, и се разчуе, заплахата ще нарасне. Ти постъпи правилно. Нима. Тялото на Слейд се напрегна. Защо, след като съм постъпил правилно, се чувствам толкова зле? Достатъчно страда. По-добре да не си с нея, отколкото да рискуваш да я убият поради факта, че е твоя жена. Болка разкъса гърдите му. Ако се случи, аз съм свършен. Не мога да живея с тази вина. Ето, точно заради това, изборът ти е правилен. Тайгър се размърда. Работата е лекарство. А ние имаме достатъчно от него. Точно така. Работа. Ще се справиш. Не е необходимо да говориш с нея, когато пристигне. Не. Знаеше, че е глупаво, но изпитваше нужда да я види. Джастис не обясни подробно защо е в опасност, но каза, че е под натиск. Ще спя по-добре, ако я видя с очите си. Няма да се успокоя, докато не се уверя, че е добре физически. Мазохист. Млъкни. Просто подчертавам, че ще бъде много болезнено да я видиш и да не си в състояние да я докоснеш. А ти ще поискаш да го сториш. Аз съм силен. Мога да се справя. Тайгър му хвърли невярващ поглед. Понякога се чудя защо сме приятели. Вече ти казах. Ти си мазохист. И Тайгър се засмя. Триша излезе от банята в офиса на Джастис. Беше поуправила грима си и сега изглеждаше по-добре. Спря се, когато видя замисления поглед върху лицето му, докато я наблюдаваше. Реших за момента да не казвам на Слейд за бебето. Това е новина, която ти трябва да споделиш с него. Ще ти дам малко време. Напрежението изведнъж се оттече от Триша. Благодаря. Не ми благодари все още. Ако не му кажеш в най-скоро време. Мъжът повдигна рамене, ще се наложи аз да го направя. Той отговаря за резервата и трябва да знае колко е важно да те защитава. За да стане това, е необходимо да бъде запознат с опасностите. Смятам, че от начина, по който реагира, когато помисли, че те грози заплаха, го е грижа за теб много повече, отколкото предполагаш. Това е, което ме накара да промени решението си и да ви оставя двамата да се разберете, преди аз да се намеся. Младата жена впери в него тъжен поглед. Ако го беше грижа за мен, както се изрази, щеше да дойде да ме види. Най-малкото би могъл да се увери, че съм добре емоционално след случилото се с нас. Чух, че той бил помолил да работи в резервата, за да се измъкне от Хоумленд, което вероятно означава да се отдалечи и от мен. Той не е молил за тази работа. Исках Фюри да отиде, но Ели не може да остави жените ни сами. Тя се отнася много сериозно към работата си в женското общежитие и винаги е под заплаха като половинка на Фюри. Следващият по ранг в нашето командване е Слейд. Попитах го и той прие. Имам нужда от някого там, на когото мога изцяло да се доверя, да поеме всичко. Твърде много проблеми имам тук и не мога да снова непрекъснато напред-назад. Страдам от въздушна болест и не съм в състояние да издържа по 2-3 полета на ден. Разбирам. Надявам се, че ще оправиш нещата. Сега Брас трябва да дойде всеки момент да те вземе. След няколко минути имам среща с съвета в конферентната зала. Джастис се изправи и въздъхна. Понякога се побърквам. Желая ти късмет тогава. Аз ще изляза да го изчакам в фоайето. Остани тук и си почивай. На дивана ще ти е удобно. Благодаря. Той погледна към корема и се засмя. Много съм развълнуван за това. Аз също, когато не ме е страх. Джастис стисна успокояващо ръката и излезе от кабинета си. Плътно затвори вратата след себе си. 15 минути по-късно в офиса влезе Брас. Триша се изправи и се вгледа в него. Явно мъжът се беше успокоил, изглеждаше съсредоточен и дистанциран. Много съжалявам, че Джастис помисли теб за баща на бебето ми. Той я огледа внимателно, преди погледът му да попадне на корема й. Ти наистина ли носиш бебе от нов вид? Да. Това е добра новина. Но младата жена забеляза, че не е щастлив. Оставаме ли си приятели, Брас? Да. Аз. Много ми се иска да те бях срещнал, преди да се замесиш с друг мъж. Надявам се, че това не те обижда.
Просто бях привлечен от теб повече, отколкото ми е позволено. Сега принадлежиш на друг, а аз ще се приспособя. Между нас всичко е наред, Триша. Не принадлежа на никого, Брас. Бащата на бебето и аз не сме заедно. И тръгна напред, преди да успее да каже още нещо, защото не искаше да го окуражава. Но и трябваше да му бъде ясно, че не е свободна за домогванията му. Имам чувства към него, но явно той не отвръща на тях. Ще ми е необходимо малко време, но съм сигурна, че с него ще се оправим. Той примигна учудено. Ти си свързана с някой и още не си го информирала за бебето. Не. Джастис ми даде известно време да вляза в контакт с него и да му кажа новината. Брас кимна. Реших аз да бъда мъжът на твоя страна. Ти принадлежиш на друг, но той ще разбере втори, след мен, че носиш детето му. Хайде, да вървим. Хеликоптерът е готов. Избрах Харли и Мулун да ни придружат. Ужас сви стомаха й. В действителност не желаеше Слейд да разбере. Не бе този начинът, по който го искаше обратно в живота си. По-скоро, никога не би го видяла отново, отколкото да я преследва, защото двамата заедно са създали нов живот. Тя заслужаваше човек, който да се грижи за нея, а не такъв, който да присъства в живота и от чувство за дълг или чест. Новите видове притежаваха по много и от двете черти. Реши да не говори повече за това пред Брас. Страхуваше се да не започнат да спорят. Младата жена се познаваше с Мулун. Той бе един от приятелите, които заедно с Харли и Брас идваха в дома и да гледат заедно филми. Високият мъж не говореше много, но имаше странно чувство за хумор, което тя много харесваше, когато той решеше да наруши мълчанието си. Благодаря. Брас протегна ръка и Триша обви пръсти около лакътя му. Той се усмихна искрено и я изведе от офиса. Глава 14. Триша знаеше, че няма да успее да стигне до резервата, без да се изложи и едва потискаше нуждата си да повърне. Брас разтриваше нежно гърба й, докато тя седеше в скута му. Безпомощно погледна към Мулун и Харли. Те й хвърляха съчувствени погледи, защото знаеха за нейната бременност и се бяха заклели да я пазят в тайна. Щяха да я охраняват, да живеят с нея и трябваше да бъдат наясно с истината. Младата жена погледна към пода и махна с ръка да ги предупреди. И двамата бързо си вдигнаха краката. Мулун се засмя. Не е смешно. Извика тя. Не беше сигурна дали са я чули от шума на хеликоптера и слушалките, които носеха за връзка с пилота. Но Мулун се усмихна, за да й покаже, че я бяха разбрали. Почти стигнахме, каза Брас близо до ухото й, задръж още малко, Триша. Отчаяно му кимна. Стомахът й се бунтуваше, но тя нямаше желание да изхвърли съдържанието му на пода. Щеше да потъне в земята от срам, ако я видеха как повръща закуската си, да не споменаваме пилота, който трябваше да почисти мръсотията, след като кацнеха. Затвори очи, но гаденето се увеличи. Усети как машината започна да се снижава. Слава Богу! Почти свърши. Приземиха се и двигателите замлъкнаха. Мулун се раздвижи пръв, отвори страничната врата и скочи долу. Харли го последва. Те се разделиха и застанаха от двете страни на отвора. Младата лекарка се опита да стане, но краката й трепереха толкова силно, че моментално залитна. Брас я взе на ръце и тя се сгуши в него, докато той се навеждаше, за да излезе от хеликоптера. Мъжете го подхванаха от двете страни, вдигнаха го, заедно с Триша в ръцете му, и го пуснаха да стъпи на земята. Действието им предотврати рязкото приземяване, ако бе скочил на площадката. Младата жена облегна глава в извивката на рамото му и го прегърна през врата, когато леко и се зави свят. Брас я намести в ръцете си, за да й бъде по-удобно. Дръж се за мен, прошепна. Ще направя всичко възможно да се настаним по-бързо, за да сложа студен компрес на челото ти. Тогава ще се почувстваш по-добре. Благодаря, промърмори тя, ти си най-добрият. Знам, засмя се мъжът, трудно е човек да се грижи за теб, но аз съм склонен да опитам. Триша се усмихна, благодарна, че Брас е нейн приятел. Той винаги знаеше как да я разсмее. Чу, че Харли разговаря с някого, но не посмя да вдигне глава, за да види кой е. Продължаваше да се бори с пристъпите на гадене. Стомахът е разстроен. Но ще се оправи, веднага след като я настаним в някое легло, за да си почине. Вярно ли е? Прозвуча ядосан мъжки глас, който лекарката познаваше твърде добре. Замръзна и повдигна глава, независимо от обстоятелствата. Слейд стоеше на няколко метра от групичката им.
Взираше се в тях, като местеше поглед от лицето и към брас и обратно. Ако погледите можеха да убиват, това би била последната и секунда живот. Реакцията му е обърка. Защо е толкова бесен? Мрази ли ме? Явно имаше проблем с факта, че се намира близо до него. Очите им се срещнаха. Забеляза, че косата му е пораснала. Носеше обичайната си черна униформа, но без жилетка. Върху тениската му бе изписано неговото име, вместо НСО. Изглеждаше спретнат и привлекателен. Младата жена би казала, че така дори е по-секси, ако не беше убийственият израз на лицето му. Сърцето й подскочи, отново бяха близо един до друг. Триша, прошепна в ухото и Брас, това е той, нали? Тя обърна глава и срещна погледа му. Приятелят й се загледа за секунда в нея, след което се напрегна. По дяволите! Кимна. Хайде да те настаним. Обърна се с Триша в ръце и тръгна към джипа. Слейт им препречи пътя, като продължаваше да се взира в лекарката. Хубаво е, че те виждам, док. Здравей, успя да му отвърне. Вниманието му се отклони от жената и се насочи към Харли и Мун. Най-накрая погледът му се върна отново върху Брас. Какво ниво на защита получава тя? Джастис не ми обясни ясно, а аз не попитах, защото по време на разговора покрай мен имаше хора. От тогава той е постоянно на срещи и не мога да се свържа с него. Четвърта, намръщи се Брас. Тя е нашият главен приоритет, включително и твой. Никой не може да приближава до нея, освен ако не е от новите видове. Никакви човешки същества. Тази новина накара Слейт леко да пребледнее. Никакви хора. Въобще. Та ние сме посредата на огромно строителство и човешките мъже са разпръснати навсякъде из резервата. Стотици от тях работят денонощно, за да приключат колкото се може по-скоро с всички проекти. Работата, която трябва да се свърши за една година, ние я правим за няколко месеца. Само за издигането на външната стена ни трябваха почти 400 души. Те работят денонощно, на две смени, 7 дни в седмицата. Все още обезопасяваме зидовете, за да сме сигурни, че всичко ще е наред. Освен това имаме и хотел, който трябва да ремонтираме с скоростта на светлината. Необходимо е да доведем до край строежа на къщите, за да не живеят хората ни повече в палатки, в общото помещение се извършват довършителни работи. Паралелно с това върви и изграждането на офисите, за да не използваме постоянно голф-количките за придвижване от едно място до друго. Всеки ден, всяка секунда са запълнени с работата на 400 души. Да не би Джастис да иска да спра всичко това, докато опасността премине? Той е този, който постоянно ме притиска да свършим бързо. Не, заяви Харли, той иска да я настаним някъде, където ще бъде в безопасност, без достъп на човешки същества. Мулун и аз познаваме района и смятаме, че трябва да я скрием някъде по средата на дивата зона. Хората няма да посмеят да нарушат забранената за тях територия. Още повече, че там са настанени събратята ни, което е идеално, тъй като никой няма да може да мине покрай тях. Там няма да е безопасно за нея. Тя е човек. Яростта на Слейт нарасна. Наистина едва ли някой ще е толкова глупав, за да нахлуе в района, но все пак ще се сблъска с другите видове. Сигурен съм, че ще ви нападнат, ако нарушите тяхната зона. Те са прекалено лабилни. В момента, в който се настаниха, започнаха да маркират територията си и станаха достатъчно бдителни, така че да не допуснат нито един човек да проникне там. Ние ще я защитаваме, обеща Брас твърдо. Няма да я атакуват. Те са луди, изръмжа Слейт. Някои от тях никога няма да се успокоят и ще продължават да мразят хората до степен, каквато дори не може да си представите. Изпадат в ярост само от мириса им, посочи към Триша, тя познава нас, но не и онези, които не успяха да се възстановят след експериментите. Не мислите ли, че ще я изплашат до смърт? Кои са тези видове? Попита младата жена и погледна към приятелите си. Слейт и отвърна. Ние изглеждаме почти като нормални хора, но не всички имаха този късмет. В някои преобладава повече животинското. Оцелелите от подобни видове са малко. Те са били измъчвани до безумие и таят омраза към човеците, така че само като ги зърнат и ще ги убият. Именно тези наши събратя сме настанили в дивата зона. Няма да сте в безопасност покрай тях. Повечето са изключително необщителни. Брас се наведе и остави Триша да стъпи на земята, след като тя му направи знак, че иска да я пусне.
Задържа ръка на кръста й, докато се убеди, че краката й не треперят и няма да падне, сетне отстъпи назад. Лекарката погледна към него. Какво мислиш? Смятам, че дивата зона е най-доброто решение. Те няма да посмеят да те наранят. След като бяхме освободени, за нас се грижеха само жени, тъй като властите разбраха, че няма да им сторим нищо. Сигурен съм, че това се отнася и за най-дивите от нас. Ние ще те пазим. По-добро от това не можем да намерим, Триша. Ще те настаним в центъра на територията, определена за тяхна. Те защитават яростно всичко, което смятат за свое владение. Ще ни помогнат да държим хората на страна от теб. По дяволите, избухна Слейд. Аз командвам тук, а не ти. Няма да й позволя да отиде там, защото ги познавам по-добре от теб. Прекарал съм повече време с тях. И знам, че с тях Триша няма да бъде в безопасност. Ще я настаним на последния етаж в хотела, който довършихме наскоро. Като забраним достъпа до него, тя ще бъде в безопасност. Не, противопостави се брас и кръсто с ръце пред гърдите си. Джастис ме назначи да отговарям за нейната сигурност. Поради тази причина няма да зачета твоята заповед. Не се обиждай, Слейд, но я искам на място, където нито един човек няма да я намери. Какво ще стане, ако един от онези терористи се представи като работник и подпали хотела? Нищо няма да й се случи, така ли? Дивата зона е отговорът. Има ли някакви къщи там? Наясно съм, че притежаваме и няколко каравани, може да вземем една от тях. Ще бъде тясно да живеем вътре, но ще свърши работа. Трябва да я държим далеч от хората. Слейд беше бесен. Устните му се разтвориха, острите му зъби се показаха и от гърлото му излезе дълбоко ръмжене. Добре. Може да се настаните в моята къща. Отдалечена е от всички други сгради. Има само 3 стаи, но съм сигурен, че ще се справите. Вече взехме решение. Ще я заведем в дивата зона, отвърна твърдо Брас. Слейд проклей се озъби. Погледът му не се отделяше от Триша. Кажи му, че не си съгласна. Послушай ме. Онези мъже не са стабилни, а ти си жена и при това, човешко същество. Още повече, че си и лекар, по дяволите. Само заради това ще те убият веднага, щом те видят. Мъртва си, ако се съгласиш да живеете там. Вярно е, че когато ни освободиха за нас се грижеха жени, но после ни преместиха на друга територия, без полуделите ни събратя. Много месеци те са били изолирани и не съм сигурен, че сега няма да те нападнат. Не съм склонен на експерименти. Страх полази по гърба на младата жена, докато се взираше в очите на Слейд. Довери ми се, Триша. Никога няма да те предам, тихо и обеща Брас. Знам какво правя. Дивата зона е най-безопасното място за теб. Никой няма да те нарани. Няма да позволя нещо да ти се случи. Триша. Слейд поклати глава, като я наблюдаваше внимателно. Повярвай ми. Кажи им да те настанят в моята къща. Аз ще се преместя в хотела. Тя потисна трепета в сърцето си, можеше да остане в дома му, а той да се изнесе другаде. Брас, каза тя и обърна глава, откъсвайки поглед от Слейд, знам, че правиш всичко за моята сигурност. Съгласна съм да предприемеш това, което е най-добро за мен. Решението е твое. Отиваме в дивата зона, усмихна се той. Слейд яростно изруга. Триша, ела веднага тук. Трябва да поговорим, насаме. Младата жена се напрегна, докато се обръщаше към него. Моля, от седмици знаеш къде съм и ако искаше да говорим можеше да се свържеш с мен. Предварително трябваше да ме уведомиш, че искаш да ми кажеш нещо, а не сега, когато вече е решено. Завъртя се и тръгна към джипа. Изведнъж чу ръмжене и успя да се обърне на време, за да види как Брас бързо се раздвижи, когато Слейд се хвърли след нея. Приятелят ти застана на пътя му и му се озъби. Слейд спря. И двамата бяха напрегнати, докато се взираха един в друг. Изглежда всеки момент щяха да се сбият. Брас, наистина не се чувствам добре, побърза да каже Триша. Не искаше да види как мъжете си разменят юмруци. Може ли да тръгваме? Благодаря за вашата загриженост, господин Слейд, но що се отнася до моята защита, имам пълно доверие в тримата си приятели. Значи така стоят нещата, а? Изсъска Слейд. Добре. Има една празна къща в дивата зона. Може да се настаните там. Веднага ще изпратя някой да ви донесе хранителни продукти. Тя е само с една спалня, но както изглежда и четимата нямате нищо против да споделяте едно и също легло.
завъртя се на пети и закрачи към съседната сграда. Докато го наблюдаваше как се отдалечава, младата жена се бореше с сълзите. Да не би току-що да ме нарече по заобиколен начин проститутка. Муун се засмя и повдигна вежди. Деда беше истина. Ако можех да те имам гола в леглото си, нямаше да имам нищо против да те споделям с други мъже. Тя се засмя, знаеше, че това е шега, той винаги можеше да я накара да се чувства по-добре. Продължавай да си мечтаеш. Ако наистина има само едно легло, вие, момчета, ще спите на пода. Брас се отпусна и се усмихна. Няма проблеми. Леглото е твое. Вие жените сте толкова изнежени, че никога няма да оцелеете на пода, докато ние мъжете нямаме нищо против да спим на твърда повърхност. Харли се изсмя. Говори само за себе си. Аз обичам леглата, така че ще поема нощната смяна и ще спя в кревата, когато Триша не е в него. Аз съм добър в промъкването. Муун отново повдигна вежди към младата жена и тя му се усмихна. Ако ти стане студено, веднага ми кажи и ще те стопля на момента. Дори ще се държа прилично, само не ме карай да спя на пода. Ще наредя да донесат матраци, въздъхна комично Брас. Кога успяхте да се размекнете толкова, момчета? Когато ни дадоха право на избор, отвърна Харли. Хайде да изчезваме от тук, преди Слейд да се върне и да започне да ръмжи отново. Отговорността му за толкова много хора го е направила малко напрегнат. Не знам какво го буде по задника, но се надявам скоро да изпадне оттам. Тръните определено са му добър приятел. Тихо добави Муун. Триша се засмя. Обичаше тези момчета. Ако не бяха те, сигурно щеше да заплаче веднага след конфронтацията си с Слейд. Брас и помогна да се качи в джипа, след това седна на шофьорското място, а Муун и Харли се настаниха отзад. Той погледна към другия автомобил, в който ги чакаше мъж от новите видове с багажа им. Знаеш ли за коя хижа говореше Слейд? Непознатият кимна. Покажи ни пътя, нареди Брас, ние ще те следваме. Харли подаде на младата жена предпазния колан, тя го закопча и му се усмихна. Той и намигна. Винаги го слагай. Да, сър. Триша се загледа в красивата местност, през която минаваха богата зеленина, огромни дървета и редуващи се хълмове. За дядин Дънер се мярна Елен. Мястото беше толкова красиво, че успя да забрави за малко Слейд. Всичко и се струваше толкова трудно, но не искаше да плаче. Слейд обикаляше из гората, от другата страна на сградите, криейки се от всички. Знаеше, че срещата му с Триша не бе минала много добре. Гледката, тя, в обятията на друг мъж, почти го бе накарала да избухне от ревност. Брас я бе носил на ръце, бе и говорил тихо, сякаш имаше право на подобно нещо, а тя му бе позволила. Ръмжене се изтръгна от гърлото му. Бе пожертвал здравия си разум, за да стои далеч от нея, бе вървял против всичките си инстинкти само за да не бъде додок, а тя му бе обърнала гръб, когато искаше да я защити. Тялото му се напрегна, мъжът спря да крачи, ръцете му се свиха в юмруци. Болка разкъса гърдите му при мисълта, че тя вече не го желае. Трябваше да й обясни защо я бе изоставил, но се страхуваше, че тя ще го разубеди, че собствената й безопасност не е толкова важна, колкото чувствата, които имаха един към друг. Това би провалило решението му, а щом погледнеше в очите и я докоснеше, щеше да загуби битката. Лек шум привлече вниманието му, обърна глава и видя, че някакъв мъж го търси. Какво има? Архитектът иска да говори с теб. Има проблем с чертежите за подобренията, които поиска за хотела. Обхвана го ярост. Работата отнемаше по-голяма част от времето му. Почти не спеше, но поне не мислеше толкова много за Триша. Сега трябваше да се труди дори повече. В противен случай щеше да скочи в джипа, да отиде в хижата й. Да разкъса дрехите и да я чука, докато бъде сигурен, че тя е разбрала, че все още е негова. Насили се да не мисли за това, знаеше, че не може да остави желанието да ръководи действията му. Док изглеждаше бледа и болна. И това го притесняваше. Очевидно тя имаше нужда от почивка, но тогава... По дяволите, спри да мислиш за това как ще я съблечеш гола и как ще я накараш да осъзнае, че си нейният мъж. Сега не му е времето. Слейд. Всичко наред ли е? Човекът срещу него наклони глава, наблюдавайки го с любопитство. Да, излъга той, да вървим. Колкото по-бързо се справим с този проблем, толкова по-рано ще приключим с тръжа.
щеше да се занимава с лекарката по-късно, след като имаше време да помисли и да прецени ситуацията. Сега, когато Дол беше в резервата, нещата напълно се променяха. Независимо дали са заедно или не, тя бе в опасност. Преди да реши какво да прави, той първо трябваше да се успокои. Докато не обуздаеше ревността си, нямаше да бъде много разумно да говори с Триша. Според Триша, съдейки по интериора, къщата, в която се настаниха, сигурно бе строена някъде през 70-те. Тя се намръщи на старите тапети в малката кухня и овехтелия килим, постлан във всекидневната. Само въртящи дискосфери ни липсват. Не разбирам, каза Харли и я погледна. Добре дошли в 70-те, господа. Забелязахте ли зелените като авокадо краски върху оранжевите тапети? Масивните дървени стени и махестият килим сочат, че къщата е строена през 70-те. Изглежда солидна, а онази камина там, направо я обожавам. Няма спалня. Но пък има това. Брас посочи към стълбите. Нарича се мансарда. Триша се изкачи по стъпалата и видя, че помещението действително е просторно. Доста е широко и... Ей, тук горе има нещо като баня. Много приятна изненада. Леглото е твърде малко, за да ни побере и четиримата, обади се внезапно Муун. Младата жена се засмя. Обърна се и видя, че и тримата мъже са я последвали. Да, така поне няма да се тъпчем. Всички може да спим, все едно сме кученца от едно котило, предложи Харли. Когато някой от нас иска да се обърне, просто ще извика завърти се и ще бъдем също като участници в синхронно плуване, които правят едни и същи движения. Няма да стане, засмя се Муун, този, който лежи от края, ще падне на пода. Да, но ще има повече място за останалите трима, отвърна Брас и намигна на Триша. Мисля, че Муун и Харли трябва да спят от двата края, за да сме сигурни. Усмивката на Муун угасна, напрегна се и повдигна глава. Обърна се бързо и се спусна по стълбите. Някой приближава, изръмжа предупредително. Брас сграбчи Триша и я бутна на леглото. Сядай, заповядай, отиде бързо до прозореца. Харли последва Муун по стълбите. Младата жена чу как входната врата се отваря. Обърна се и погледна притеснено към Брас. Той бе отворил кобура на пистолета, закрепен към бедрото му. Приятелят ти дръпна завесите и тя го чу как тихо прокле. Какво има? Попита шепнешком. Един от обитателите на резервата е отвън. По дяволите? Какво прави той? Някой трябваше да ме предупреди, че са го заселили тук. Може би е доловил миризмата ти и сега идва да разузнае. Муун говори с него, а Харли наблюдава от долния етаж. Любопитна, Триша стана от леглото и отиде зад Брас. Знаеше, че той я усеща. Мъжът протегна ръка назад и я сложи върху бедрото й, като я бутна зад гърба си. Лекарката се поколеба, но надникна над рамото му. Все още беше светло и лесно забеляза непознатия, гледката, която представляваше той, силно я разтърси. Той е. Ше-ше-те, тихо я прекъсна Брас, може би ще долови това какво казваш. Тези видове имат добри звукови възприятия. Чуват по-добре от повечето от нас. Огромният мъж изглежда без месица от човешки и котешки гени и имаше красива червеника воруса коса. Очите му бяха с издължена котешка форма, която се виждаше ясно и отдалеч. Тялото му бе мощно и мускулесто. Съществото бе полуоблечено. Имаше на себе си единствено прокъсани джинси. Ръцете и гърдите му бяха внушителни, все едно бе прекарал целия си живот, работейки тежък физически труд. Чертите на лицето му бяха повече животински, отколкото човешки, с странен нос и остри скули. Муун стоеше на няколко метра от този вид, който бе застинал в края на гората. Внезапно непознатият вдигна глава и особеният му поглед се спря точно върху Триша. Сякаш я беше усетил. Когато отвори уста, тишината се разкъса от ужасен рев. За Триша това бе силен, разтърсващ звук, 100% нечовешки. Тялото на мъжа се напрегна и той се втурна към къщата. Муун се изпречи на пътя му и протегна ръце, за да му попречи да приближи. Бързо му заговори нещо. Младата жена чуваше гласа му, но не долавяше онова, което му казваше. Действията на Муун не успяха да го спрат. Триша с ужас видя как огромният мъж нападна приятеля и просто протегна ръка, сграбчи го за гърлото и го хвърли настрани, сякаш бе парцалена кукла. Кучият син се движеше бързо, направо към къщата и скоро изчезна от погледа й. Отдолу се чу зловещ рев, последван от нов вик.
Нещо изтрещя силно, все едно дърво бе прекършено на две. Брас се обърна, сграбчи Триша през кръста и бързо я притисна въгъла. Застана пред нея, за да я предпази с тялото си. Обърна се към стълбището, вдигна пистолета и се прицели. Ужас обхвана младата жена, щом чу как непознатият заискачва стълбите. Валиант, спри! Извика високо Брас. Мун, Харли, останете долу. Аз го познавам. Довел си човек тук. Изсъска ужасното същество. Човек. Джастис ни обеща, че нито един от тях няма да стъпи в зоната. Тя е на моята територия. Само защото това си ти, ти давам една минута да я изведеш от тук, преди да съм я убил. Успокой се, тихо проговори Брас, сякаш се опитваше да укроти побъркания си приятел. Тя е бременна, носи нов вид. Сега е една от нас. Лъжеш. Ние не можем да имаме деца. Триша се дръпна леко вляво, за да зърне страховития мъж, застанал до стълбите. Той бе висок поне 1,90 м, а косата му бе невероятна смесица от руси и червеникави кичури, дълга почти до раменете. Младата жена не можеше да не забележи колко красив и екзотичен изглеждаше този вид. Тялото му бе изградено от масивни мускули, а кожата му имаше приятен загар. Той сигурно бе най-огромният мъж от новите видове, който някога бе виждала. Острите му зъби се показаха, когато устните му се разтвориха и той изръмжа към нея. Златистите му котешки очи се присвиха и ръмженето се засили. Младата лекарка сигурно щеше да припадне, ако не бе свикнала с яростните прояви и действия на видовете. Забеляза, че пръстите му бяха свити като на животно, а ногтите му изглеждаха доста остри. Тя носи бебе от новите видове, повтори Брас твърдо. Това я прави една от нас. Джастис я изпрати тук, защото вече не е в безопасност сред хората. Бременността й се пази в тайна. Всички ще съжаляваме, ако светът разбере истината. Човешките същества се страхуват от мисълта, че може да се обвържат с нас. Доведохме я тук, за да я защитим. Лъжа. Изсъска непознатият. Истина е, отвърна Брас. Не смей да ме наричаш лъжец. Дълбоко ръмжене се изтръгна от гърдите на Валиант. Мръдни. Искам да я подуша. Брас не се помръдна. Можеш да я подушиш само ако ми се закълнеш, че няма да я нараниш. Бременна е отскоро. Валиант изръмжа отново. Добре. Няма да нараня жената. Мърдай, за да я помириша. Брас обърна глава. Триша погледна към напрегнатото му изражение. Не искаше той да се маха и със сигурност не желаеше непознатия близо до себе си. Той я ужасяваше. Погледът на Брас омекна. Той просто иска да те подуши. Познавам го. Бяхме отгледани в една и съща лаборатория. Заедно бяхме и след като ни освободиха, преди да изолират него и подобните му далеч от хората. Щом е дал дума, ще я спази. Младата жена се опита да превъзмогне паниката, която я връхлиташе. Вярваше на Брас, а той нямаше да позволи на никой да я нарани. Добре. Приятелят ѝ отстъпи крачка в страни, оставяйки пътя към нея свободен. Тя се облегна на стената, като наблюдаваше ужасния мъж, който бе съсредоточил цялото си внимание върху нея. Зловещите остри зъби се подаваха от устните му, явно все още бе разярен. Сърцето на лекарката силно заблъска, докато той се придвижваше с грацията на дебнещ хищник. Не я плаши, Валиант, рязко каза Брас. Всичко е наред, Триша. Тя кимна, но не сведе погледа си от бавно приближаващия мъж. Очите му бяха рядко красиви, но определено не приличаха на човешки. Имаха издължена форма, като на лъв. Със сигурност не познаваше домашна котка с подобни очи. Миглите му бяха като косата му, червеникави, невероятно дълги и гъсти. Той пристъпи още една крачка към нея. Бременната се напрегна, но повдигна брадичка. Беше сигурна, че Брас ще я защити, ако Валиант се окажеше опасен. Внезапно непознатият клекна и застана на четирите си крайника. Изглеждаше странно, докато се приближаваше по този начин към нея. Дълбокият му поглед бе съсредоточен върху тялото й. Пристъпи толкова близо, че тя можеше да усети топлия му дъх през ризата, върху корема си. Триша бавно вдигна ръце в страни и ги опря в стената, да не би неволно да го докосне. Страхуваше се, че ако това стане, той можеше да избухне. Валиант диша дълбоко, когато съвсем я приближи, и потърка лице в корема й, заравяйки нос между ризата и панталоните й, за да открие гола плът. Младата жена ахна тихо, не очакваше от него подобно нещо. Внимателно, обади се Брас. Плашиш я.
Не смей да си пъхаш носа по-надолу. Слисаният поглед на Триша се насочи към приятеля й. Той свира мене. Някой от нас. По дяволите, няма значение. Предполагам, знаеш достатъчно за животните и си наясно, че някой от тях трябва да заврат муцуни в интимните части, за да се опознаят по-добре. Внезапно Валиант се отдръпна назад и се изправи. Погледът му се задържа върху корема й, докато се мръщеше. Не изглеждаше много щастлив. Тя мирише различно. Как? Брас изглеждаше много спокоен. Не точно на човек, но не и като нас. Едва доловимо е, най-вече когато си близо до кожата й. Брас се поколеба, преди да погледне към Триша. Може ли да пробвам аз? Тя свира мене. Само не души по-надолу. Никак не си забавна, Триша, засмя се приятеля ти. Усмивката му угасна, щом пристъпи към нея. Наведе се напред, докато лицето му се притисна в шията й. Носът му докосна кожата и вдиша дълбоко. Повдигна глава, намръщи се и клекна. Посегна към ризата и я повдигна малко нагоре, за да разкрие няколко сантиметра гола кожа от корема й. Носът му я докосна, след което вдиша дълбоко няколко пъти. Отдръпна се и се изправи. Обърна се към Валиант. Прав си. Не се усеща, докато не се приближиш достатъчно близо до кожата, особено около корема. Ароматът е твърде слаб. Тя наистина ли носи бебе от новите видове? Сега Валиант изглеждаше спокоен. Гласът му бе дълбок, някак дрезгав, сякаш бе пушил в продължение на много години или гърлото му бе наранено. Но поне не ръмжеше вече. Да. Мъжът кимна. Не мога да повярвам, че си се обвързал с човек. Какво си мислеше? Те са толкова деликатни, учудвам се, че още е жива. Защо поне не намери жена с размер, по-близък до нашия, за да е силна? Сигурно трябва да се въздържаш. Какво удоволствие изпитваш, след като непрекъснато трябва да се притесняваш да не я нараниш? Брас се изчерви леко. Бебето не е мое. Никога не съм правил секс с Триша. Аз съм само приятел, един от тримата мъже, които Джастис помоли да я защитават. Огромният вид обърна глава към жената и изръмжа. Да не би случайно да съществува нова лаборатория за експерименти. Тя доброволно ли е участвала? Някой лекар е инжектирал сперма в нея? Не. Брас се раздвижи бързо и застана между Валиант и Триша. Всичко е по естествен път, свободно, по тяхно лично желание. За всички бе изненада, че тя забременя. Никой не смяташе, че е възможно. Исполинът въздъхна. Можеш да се отместиш, няма да я нараня. Брас се отдръпна встрани. Младата жена погледна към чудатия мъж. Той се вгледа в нея и вече не беше ядосен, по-скоро объркан. Въздъхна отново. Можеш да останеш. Но само ти. Не води никой от семейството си или от приятелите си. Ще ги изям за вечеря. Погледът му се насочи към Брас. Ще разпространя новината в резервата, за да си сигурен, че никой друг няма да я безпокои. Ще ни помогнеш ли да я защитим? Моля те, оглеждай се за следи от човешки същества и направи всичко възможно те да не достигнат до нея. Валиант се усмихна и оголи острите си зъби. Ще бъде фатално за всеки, достатъчно глупав да приближи насам. Брас се отпусна, след като огромният мъж слезе по стълбите. Усмихна се малко пресилено на Триша. Секунда по-късно му уни Харли изкачиха стълбите, Харли кървеше и придържаше мокър парцал към челото си, а дрехите на Муун бяха разкъсани. Никой не ме предупреди, че Валиант е тук. От всички нас той е най-жестокият и смъртоносен вид. Ако знаех, щях първо да отида и да го предупредя. С всеки друг бихме могли да се справим, но той е. Брас свира мене, един страшен кучи син. Триша се раздвижи и отиде до Харли. Наведи се и дай да прегледам тази рана. Погледна към Муун. Ти ранен ли си? Ще оживея. Поне сега знам как се чувстват футболистите, когато ги ритат и подхвърлят, отвърна той, обърна се и слезе по стълбите. Харли се приведе леко и махна парцала. Лекарката погледна на раненото място и тихо изруга. Няма нужда от шевове, но трябва да я почистя и превържа. Мамка му. Той се изчерви. Имах предвид, по дяволите. Познай какво, засмя се младата жена, аз бих се изразила по-цветисто, ако някой ме рани така. С какво те удари? Вратата, погледът на Харли се спря на Брас. Може би ще искаш да се обадиш и да поръчаш нова. Валиант я изтръгна от пантите и я хвърли по мен. Опитах да се отдръпна, но ъгълът и ме удари по челото.
Масичката за кафе е в същото състояние. Но за това пък бих допълнил, че не трябва да сечем дърва, ако Триша иска да запалим до вечера камината. Може просто да използваме треските от счупените предмети. Браз въздъхна. Ще поръчам и медикаменти за първа помощ, така че док да те превърже, Харли. Имаш ли нещо против, Триша? Все още нямаме лекар в резервата. Просто намери всичко, което ще ни е необходимо. Имаш ли нужда от списък? Не. Браз не изглеждаше щастлив. Сигурен съм, че ще успея да набавя нещата. Май сега ще сляза долу, за да огледам щетите, след което ще се обадя в главния офис и ще направя поръчка. Благодаря, усмихна му се тя. За всичко. Хей! Простена Харли. Мен ме удариха с вратата по главата. Къде са благодарностите за мен? Младата им приятелка се засмя, посегна и стисна рамото му. Благодаря ти. Тя ме докосна. Харли се изплези на Браз, за да го подразни, което накара Триша да се разсмее. Нямаш ли работа за вършене? Те може и да се държаха като деца, но тя оценяваше игривия им характер. Заемам се, каза Браз и заслиза по стълбите, мърморейки си по целия път надолу. Лекарката помогна на Харли да седне върху леглото. Какво каза той? Младият мъж се засмя. Нещо от рода на това, че сигурно ще иде по дяволите, щом се обади и Слейт разбере, че веднага след пристигането ни сме имали проблем. Триша влезе в банята и грабна една хавлия. Върна се в спалнята и сложи мокър компрес върху челото на Харли. Браз не беше единственият, който се страхуваше от реакцията на Слейт, когато узнаеше, че са имали инцидент в къщата. Глава 15. Валиант. Слейт бе толкова бесен, че виждаше всичко в червено. Застана пред оградата на къщата, в която живееше Валиант. Чу хлопване на врата във вътрешността и секунда по-късно полуголият Валиант небрежно излезе на верандата. Слейт, защо си тук? Можеше да се обадиш, ако имаш нужда от нещо. Какво си направил? Той бутна портата и влезе, готов за бой, ако другият се разгневеше, че нахълтва в двора му без разрешение. Казаха ми, че не си наранил жената, но кълна се в Бога, ако го беше направил, щях да те убия. Ти я преследваше, изръмжа думите. Валиант скръсти ръце пред гърдите си. Миришеше ми на човек. Тази хижа не бе достатъчно далеч, а аз бях много ядосен. Джастис каза, че тук присъствието на хора е забранено. Е, ти премина през двама от нашите, за да стигнеш до нея, така че много добре знаеше, че тя би трябвало да е тук. Тази хижа не е в личната ти територия. Нямаш право да атакуваш нашите хора. Валиант свира мене, без да каже нищо. Ще те убия, ако я доближиш отново, заплаши го Слейт с ръмжене. Разбрахме ли се? Знам, че сте приятели с Тайгър, но дявол да го вземе, няма да ти позволя да причиниш болка на тази жена. Стой далеч от нея. Разбрали? Да не е паднал и косъм от главата й? Няма да я доближавам. Вече го обсъдихме с Браз. Тя е една от нас, доколкото разбрах. Слейт се втренчи в мъжа, смутен от думите му. Тя не е една от нас, но е добър приятел на видовете. Работи за нас. Двамата Джастиси имаме пълно доверие. Да, но сега вече е една от нас, нали така? Аз я помирисах. Беше много смела, дори не се разкрещя, докато душех корема й. Ти какво? Избухна Слейт. Бил си съвсем близо до нея. Докосна ли я? Пристъпи напред. Валиант изръмжа и се отпусна на пети. Спри или ще се сбием? Слейт спря ядосен, тресеше се от ярост. Докосна ли я? Удържах на думата си, дадена пред Браз, и не я нараних. Когато той ми каза новината, исках да я подуша, защото не му повярвах. Двамата се съгласиха и ми позволиха да се доближа до нея. Не съм я нападал. Той ти позволи да я докоснеш. Щеше да отиде до хижата и да срита задника на Браз. Валиант бе неуравновесен и всеки, който имаше поне малко мозък, не би трябвало да го допуска близо до Триша. Ако бе присъствал там, щеше да убие едрия вид, дори само заради опита му. Не повярвах, че е бременна. Сега знам, че е така. Шок разтресе Слейт. Какво? Валиант бавно се изправи на пръсти. Бременна. Никой ли не ти е казал? Жената чака дете. Затова Браз я е довел тук да я скрие от хората. Гняв струеше от Слейт, болка прониза гърдите му. Триша е бременна. Коленете му омекнаха, щеше да се свлече всеки момент. Сърцето му блъскаше лудо, ядът започна да се просмуква обратно в него.
Тя е бременна. Заляга вълна от емоции, най-вече убийствени, че друг мъж бе докосвал нещо, което му принадлежеше. Фактът, че някой го бе сторил, почти го изпрати отвъд ръба на лудостта. Джастис им наредил да я доведат тук, за да я предпази от нейните хора. Той мисли, че когато човеците разберат, че жената носи смесен вид, ще се опитат да я наранят. Трябва да се съглася с него. Те са непостоянни и враждебни по разни глупави причини. Има нещо, което прави аромата на кожата и различен. Вероятно бебето в нея променя химията й. Бащата е от новите видове. Сигурен ли си? Слейд произнесе задавено думите, огорчението и гневът му растяха всяка секунда. Ароматът ти е специфичен. Мирише различно, на човек и леко на нас, но достатъчно, за да съм сигурен. Подушвал съм бременни човешки жени, военните бяха упълномощили екип от тях да ни носят храната и продоволствията, докато ни криеха. Те знаеха, че няма да им навредим, като влизаха в територията ни. Няма нищо по-беззащитно от бременна жена. Познавам много добре аромата им, но тази мирише различно. Не можах да открия разликата, докато не притиснах носа си в кожата й. Когато месеците напреднат, ще се различава дори отдалеч. Слейд изхвърча обратно през портата към джипа си. Гневът му беше безграничен. Някой трябваше да му каже, че Триша е изпратена в резервата, защото носи бебе от новите видове. Двигателят на автомобила изрева и мъжът натисна гъста. Гумите изсвириха в знак на протест, но въобще не го бе грижа за шума. Сега нещата придобиваха много по-дълбок смисъл. Той бе убийствено бесен. Някой много бърза насам, предупреди му он. Това е един от нашите джипове. Брас хвърли картите и се усмихна на Триша. Време е вече да докарат храната. Той погледна часовника си. Даже идват с половин час по-рано, отколкото казаха по телефона. Умирам от глад. Надявам се, че са пратили нещо вкусно. Сигурен съм, че е така, намигна и Харли. Бременните жени обичат да ядат много нездравословна храна. Ако са изпратили шоколадови десертчета, всички са за мен. Много ги обичам. Аз съм бременната, засмя се Триша. Това означава, че всички са за мен. Мои са. Харли се изплези, хвърли картите и стана. По-добре да внеса нещата вътре. Колкото по-бързо ги приберем, толкова по-скоро ще стигнем до екстрите, които са ни изпратили. Това е Слейд, извика секунда по-късно Мулун. Забързал се е насам. Мамка му. Въздъхна Браз до вратата. Много е ядосен. Идва към нас с оголени зъби. Защо? Объркана, попита младата жена. Вината не беше наша, че Валиант нападна. Браз се обърна към нея. Може би ще искаш да се качиш горе, Триша. Мисля, че играта тук ще загрубее. Вместо това, тя стана от стола и тръгна към вратата. Избута от пътя си Браз и излезе на верандата, за да види как Слейд спира джипа пред хижата. След автомобила останаха следи от гумите и мирис на изгоряло, когато спря на място. Той изключи двигателя и скочи от шофьорската седалка. Първо стигна до Мулун и изръмжа към него. Разкарай се. Мулун не помръдна. Има ли някакъв проблем? Слейд се хвърли върху него. Хвана мъжа за жилетката, с усилие го избута настрани от пътя си и продължи напред. Страхът на Триша мигновено нарасна, бащата на бебето изглеждаше прекалено бесен. Сви се до стената в непосредствена близост до вратата. Изведнъж Брас хукна по стъпалата на верандата и застана пред него. Позволил си на Валиант да я докосне. Изкрещя новодошлия. Той е неуравновесен и можеше да я убие. Удари го си умрук в лицето и Брас се приземи на задника си. Той изръмжа и се опита да скочи на крака, но Слейд се извърна и го ритна в гърдите, като го просна по гръб на тревата. След това изрева и оголи зъби, когато Харли се запъти към приятеля си. Стой далеч от него, ако не искаш да ти сритам задника. Това е между нас. Харли спря, вдигна ръце и отстъпи. Добре. Стига. Извика Триша. Опита да се втурне надолу по стълбите, за да стигне до Брас, притеснена, че е наранен лошо, но Харли я хвана за ръката и я задържа на верандата. Не се приближавай, нареди и тихо той. Ръцете му внимателно се сключиха около кръста й. Може да пострадаш. Понякога нашите мъже се бият, за да изпуснат парата. Боят е за надмощие и не трябва да се намесваме. Младата жена беше зашеметена. Това, което се разиграваше пред нея, не беше нормално, а тя не желаеше да седи и да гледа. Трябваше да спрат. Някой можеше да пострада.
опита да се освободи, но Харли не я пусна. Брас се изправи на крака. Изръмжай се засили към Слейд. Триша с ужас видя как двамата се насочват един към друг. Никога преди не беше наблюдавала борба между мъже от новите видове. Представляваше комбинация между кучешка борба и кикбокс, без ограничения. В течение на няколко минути стана ясно, че бащата на бебето е добър боец. Той удари Брас в лицето и го просна по корем. Мъжът простена и не успя да стане. Задъхан, Слейд бе все още бесен. И ти си мислиш, че можеш да я защитаваш? Изръмжа насреща му. Не успя да се справиш дори с мен. Брас вдигна глава, гледайки малко замаяно, около устата му бе размазана кръв. Обърна се и го погледна. Някой трябваше да се опита да я защити. Е, ти не можа, озъби му се той и тръгна към хижата. Мулун бе заобиколи убиещите се мъже и бе заел позиция в долната част на стълбата, преграждайки пътя на Слейд към Триша. Внезапно Харли я пусна, скочи на първото стъпало и застана до приятеля си. Двамата мъже се напрегнаха. Разкарайте се. Изръмжа Слейд, като спря на крачка пред тях. Защо? Ти си разстроен, не е разумно. Изрече спокойно Харли. Нарани Брас, разяри се на Валиант. Ние не знаехме, че е тук, иначе Брас щеше да отиде и да поговори с него, преди той да надуши човешката миризма. Ти си един от най-добрите ни бойци и прекрасно знаеше, че ще надвиеш Брас. Можеш да се справиш и с нас, един по един, и ние сме наясно с това. Но сега ще ти се наложи да се биеш с двама ни наведнъж, ако искаш да стигнеш до Триша. Борбата ти не е с нея. Тъмносиният поглед на Слейд срещна този на младата жена. Той дишаше с усилие и изглеждаше вбесен, което я оплаши. Никога не бе предполагала, че ще се страхува от този мъж, особено след времето, прекарано с него в гората. Но явно бе грешала. Сега бе ужасена. Знаех си, че си привлечена от Джастис повече, отколкото ми призна. Нямаше да те избягвам, ако бях наясно, че си толкова настървена да имаш мъж от новите видове в леглото си. Мислех си, че по този начин те защитавам, изръмжа Слейд. Да бъдеш с някой от нас те поставя в опасност. Ти преживя много и не желая да си с мен, само от чувство за благодарност за това, че съм спасил живота ти. Предполагах, че времето ще ни даде шанс. Поклати глава. Мога да те убия. Казах ти, че си моя. Моя? Изръмжа отново. Можеш да останеш тук, ти и твоето копеле, но аз повече не искам да те виждам. Нямаш право да напускаш хижата, докато Джастис те крие тук, заедно с детето на любовта ви, под носа ми. Слейд се завъртя и бързо се отдалечи. Триша стегна коленете си, за да не се срути на верандата. Той си мислеше, че е бременна от Джастис. Отвори уста. Слейд. Изобщо не й обърна внимание, все едно не бе продумала. Скочи в джипа. Слейд. Гласът ти се извиси. Мъжът обърна глава, чертите на лицето му бяха изкривени от неподправен гняв. Ти си мъртва за мен, док. Никога повече не произнася името ми. Иска ми се никога да не бях те заговарял и съжалявам, че изобщо съм те докосвал. Двигателят изрева и мъжът обърна автомобила в обратна посока. Слейд. Трябва да ме чуеш? Извика тя. Бебето не е на Джастис. Той натисна с всичка сила спирачките и извърна назад глава, с изкривени устни. Брас, можеше да си избереш някой по-силен, док. Току-що му сритах задника и дори не се изпотих. Обзалагам се, че той те нарича по име, нали така? Триша успя да пристъпи и се хвана за парапета на верандата, за да се задържи на крака. Сега тя беше бясна. Бебето не е и негово. Твое, глупав кучи син. Изкрещя думите. Може и да си в състояние да пребиеш Брас, но той поне е тук, с мен. Брас никога не ме изостави, когато се нуждаех най-много от него, не ме е лъгал и никога не ми се е клел, че ще се върне за мен и после да избяга, той не е най-големият страхливец, какъвто си ти. И копеле, както ти го нарече, е най-правилната дума за твоето собствено дете. Мразя те. Младата жена видя как чертите на лицето му бързо се променят под напора на връхлитащите го емоции. Гняв, шок и накрая пребледня, преди да го завладее отново яростта. Той изключи двигателя на джипа и слезе. Изражението му остана неразгадаемо, когато се втурна към Триша. Брас успя да се изправи на крака, залитна и му препречи пътя. Не. Слейд му изръмжа. Разкарай се. Не прави това. Призова тихо Брас. Искаш ли да я разстроиш още и да загуби бебето? Тя преживя повече от достатъчно.
Погледът на Слейт рязко се устреми към Триша. Бебето наистина ли е мое? Триша се бореше с сълзите. Искаш да кажеш копелето, нали? Върви по дяволите, Слейт. Да, бебето е твое, но само биологично. Във всеки друг смисъл е мое и само мое. Не се притеснявай. През последните седмици научих какво точно да очаквам от теб. Просто стой далеч от мен, както до сега. Първата седмица чаках да ми се обадиш или да дойдеш да ме видиш. Когато не го направи, живях с надеждата още известно време. Тогава ти прие тази работа и дори от благоприличие не ми каза, че си отиваш от мен. Просто си тръгна. Мразя те за това, наистина, и никога няма да ти го простя. Излъга ме и ме заряза. Е, и аз мога да го направя. Остави ме на мира и спри да биеш приятелите ми, защото тях ги е грижа за мен. Пое си накъсано дъх, бореше се с желанието си да заридае. Те не ме карат да плача. Не са ме изоставили и не са разбили сърцето ми. Тя се обърна и побягна навътре в къщата, изкачи се по стълбите. Едва стигна до банята и повърна. Когато й олекна, изми лицето си, после забита и най-накрая дръзна да отвори вратата. Страхуваше се, че Слейт отново ще се изправи пред нея, но на леглото седеше Мулн. Слейт бе на двора в абсолютен шок. Бебе, това беше невъзможно. Видовете не можеха да оплождат. Беше сигурен в това. Учените от Мерикъл се бяха опитвали усилено. Щяха да измислят начин, ако бе възможно. Триша не би го лъгала. Знаеше, че тя не би го заблудила за нещо толкова важно. Щастлив ли си сега? Брас изплю тревата измежду зъбите си, почиствайки мръсотията. Успя да я разстроиш. Слейт погледна към него. Не знам. Ти не беше наоколо, за да разбереш. Не беше близо до нея, когато се възстановяваше. Предполагам, че си я оплодил преди това. Триша носи моето бебе. Опитваше се да позволи на новината да проникне във все още шокирания му мозък. Ти я имаше и я заряза. Чувал съм за глупавите ти ходове и преди, но този е един от най-лошите. Може да ме победиш в борбата, но никога не влизай в битка по интелигентност с мен. Ще ти сритам задника. Брас се запъти отстрани на къщата, където се намираше градинският мъркуч. Слейт стоеше по средата на двора, целият изтръпнал и взриян в хижата. Искаше да хукне след нея, искаше да говори с нея, дори да моли за прошка за тежките думи, но нямаше представа откъде да започне. Бе нарекал детето си копеле. Защо винаги съм такъв задник край нея? Дявол да го вземе. Той заби брадичка в гърдите си и болката го сграбчи. Беше най-лошият враг на самия себе си. Всеки път, щом си отвореше устата, отблъскваше жената, която обичаше, като изричаше нещо, което я нараняваше. Обърна се и се запъти, препъвайки се, към джипа, с ясното съзнание, че е необходимо да се охлади и да помисли. Трябваше да измисли начин, как да постъпи правилно. Скочи на шофьорската седалка, но ръката му се поколеба. Не искаше да я напусне. Не би могъл. Отпусна надолу длан, но след това отново посегна към ключа. Сграбчиха го гняв и болка. Никога не постъпваше правилно, когато се отнасяше до Триша. Може би не я заслужаваше, но толкова силно я искаше, че чувстваше горчивина от перспективата да я загуби завинаги. Запали двигателя и подкара бавно. Но щеше да се върне. Щеше да си вземе душ, да смени дрехите си и да се успокои. Тогава щеше да започне да мисли ясно и да намери начин да оправи кашата, която забъркаха неговият темперамент и ревността му. Бебе. Триша носи моето бебе. В гърдите му се разля топло чувство. Той си тръгна. Му не огледа. Добре ли си? Загубих го завинаги. Мъжът кимна с глава. Видях и чух. Как е Брас? Харли е навън, полива го с вода, ще се оправи. В боя най-много пострада гордостта му, но Слейт наистина е най-добрият ни боец. Успокоих Брас, че няма нищо срамно в това най-добрият да ти срита задника. Позор е само когато загубиш от някой слабак. Толкова съжалявам за случилото се. Триша избърса сълзите си. Мулн се изправи и бавно се приближи до младата жена. Ти нямаш вина. Слейт си заслужаваше тежките думи. Правил е секс с теб, а после е изчезнал. Срамът е негов, не твой. Ти си подарък, Триша. Всеки мъж би бил щастлив, ако се интересуваш от него и му позволиш да те докосва по начина, по който той го е направил, и после те е отхвърлил. Значи е глупав, що ме постъпил така. Лягай и почивай. Храната пристигна преди няколко минути, ще ти донесем вечерята тук.
Мисли само за бебето и не се тревожи за Слейт или други неща. Ние ще се погрижим за теб. Сигурен съм, че след като се охлади, той ще се върне и ще разговаряте спокойно. Накарахме го да осъзнае, че трябва да те остави на мира, докато не започне да разсъждава трезво. В началото не искаше, но после мозъкът му започна да функционира отново. Обяснявам си отвратителното му държание с неговата безумна ревност, когато реши, че си позволила на някой друг да те докосва. Не би бил такъв грубиян, ако не го е грижа за теб, а той много се безпокои, защото е голям задник. Триша не възрази, когато Мулун подпъхна под нея завивката, след като тя си легна и я целуна по челото. Усмихна му се. Благодаря ти. Между другото, впечатлена съм. От какво? Мисля, че никога не съм те чувала да изговаряш толкова думи наведнъж. Мъжът се засмя, преди да се върне долу. Младата жена опита да се отпусне. Не беше лесно. Все още бе разстроена от случилото се. Е, Слейд вече знае за нашето бебе. Изпълни това, което Джастис я бе помолил, но се оказа пълна катастрофа. Бореше се с напиращите сълзи. Никога не бе предполагала, дори и след милион години, че ще изкрещи новината за бащинството на мъжа, чието бебе носи, и като капак, ще зове многократно името му. Просто. Пълни глупости. Дали Мулун беше прав? Слейд бе изключителен задник. Ако не се интересуваше от нея, не би реагирал така бурно на новината за бременността й. Стана и много болно, когато той мигновено реши, че е спала Джастис. Може би си мислеше, че постоянно спи с различни мъже. Щом разсъждаваше така, значи изобщо не я познаваше. Повтарянето на думата моя бе засегнало дълбоко в мозъка й. Бе и казал, че е негова, когато нападна бил в лагера, където почти я изнасилиха. По време на караницата, когато бяха отвън, пак и изкрещя, че тя знае, че е негова. Но след като смяташе, че е така, защо я бе изоставил? Тогава бе споменал нещо за нейната защита и това я обърка още повече, когато се опита да придаде смисъл на думите му. Искал да й даде време. Бе казал, че само времето може да им даде шанс или нещо подобно. Време за какво? За себе си, аз се чувствам използвана и е глупаво да се мисли, че нещо значимо се е случило между нас. Малко по-късно чу стълбите да скърцат и избърса сълзите си. Показа се Харли, носеше и супа и чаша мляко. От купата стърчеше лъжица. Донесох мляко за бебето и супа за разстроения ти стомах. Мулун ми каза, че ти е станало лошо и си повърнала всичко. Ако задържиш тази храна, ще ти донеса и шоколадови сладки. Пратили са една голяма торба от тях. Казах на момчетата да ти оставят поне една. Триша се усмихна и се изправи. Само една. Може и две. Нали сега ядеш за двама? Харли се усмихна. Внимавай с супата. Гореща е. Не искам да се изгориш. Тя го погледна с благодарност. Благодаря ти, че си ми приятел. Само приятел. Аз мислех да избягаме във Вегас и Елвис да ни венчае, подкачи я с блеснал поглед. Заработил съм достатъчно. Можем да си купим ръждясала стара каравана и да си вземем кръстав пес, да спрем до сметището на някой град и да живеем там. Чух, че това било страхотно място, където могат да се намерят мебели. Повдигна ръка и показа яките си мускули. Ето тук имам достатъчно място да татуирам твоето име, а моето ще го изпишем на целия ти задник. Така ще мога да казвам, че притежавам задника ти. Триша се разсмя. Мулун също се качи горе, седна на края на леглото, в ръцете си държеше чиния с няколко припечени филии и хляб намазани с масло. Постави я на кревата до младата жена, за да може лесно да я стига. Не на задника и трябва да татуираш името си, Харли. А на ръката, така че като забрави името ти, да може да го прочете лесно. Всички знаем, колко си незначителен. Тя трябва да е акробат, за да види името ти на задника си. Ако тя е акробат, рече Брас, като също се качи по стълбите, ще се наложи да се омъжи за мен, а не за него. И няма да ни венчае Елвис. Чувал съм, че това е лоша поличба. Всеки знае, че бракът, сключен от мъртвец, пропада и завършва в задънена улица. А като говорим за това, не забравяйте, че жената е от висока класа. Не е заръждясала каравана. Трябва да й купиш луксозна къща на колела, с която да пътувате и живеете с стил. Нея можеш да я спираш навсякъде и не трябва всеки път да махаш подвижната веранда, когато искаш да се преместиш на ново място. Триша трепна, щом съзря лицето на Брас. На скулата и челюстта имаше синини, около очите му бе подуто.
Той срещна притеснения и поглед и намигна. Все още съм невероятно красив. Тя се разсмя. Да, такъв си. Мулън внезапно подуши. Погледна към Брас и Харли. Те душеха също. Три чифта очи се обърнаха към прозореца. Триша се напрегна. Какво става? Няма за какво да се притесняваш, промърмори Мулън. Мирише ни на буря. О, надявам се, че покривът не тече. Триша погледна към наклонените гради на тавана, после обратно към момчетата. Хижата изглежда доста солидна, макар отвътре да е овехтяла. Сигурен съм, че не тече. Брас посочи към храната. Яш. Младата жена продължи да яде, а мъжете да я дразнят. Смееше се на възмутителните им предложения относно забавните брачни сценарии. Забеляза, че няколко пъти погледнаха през прозореца. Навън се стъмни. Прозорецът остана отворен, но тя не видя светкавици и не чу да вали дъжд. Триша изяде цялата супа, две филийки от препечения хляб и изпи млякото. Мулън раздига съдовете. Отивам да ти донеса сладки и още мляко, но първо ще свърша една работа. Много харесвам нощните обиколки. Нали можеш да почакаш малко? Да, благодаря. Той се усмихна и изчезна. Знаеш ли, засмя се Харли, омъжи се за мен и ще отидем да живеем при родителите ти. Чувам, че хората, които живеят с своите близки, имали успешен брак. Браз го удари по челото с длан. Къде си чул тая старомодна глупост? Това е най-добрият начин да се убие един брак. Триша се засмя. Ще избягаш в гората, ако се срещнеш с моите родители, или още по-лошо, ще си купиш пистолет и ще ги застреляш. Аз не желая да се омъжвам за човек, който ще лежи 20 години или до живот в затвора. Да, кимна сериозно Брас. Тогава ще и се наложи да се разведе с теб заради изневярата ти вътре в Пандиза. Изневяра. Харли изглеждаше объркан за секунда, после се намръщи. Това е. Ти грешиш. Аз харесвам жени. Зависи от това кого питаш. Веднъж чух, че някои мъже намирали истинската си любов зад решетките, намигна му Брас. Ти имаш хубав задник. Сигурен съм, че не само аз мисля така. Никога повече няма да се наведа пред теб. Харли се обърна към Брас. Това не е предложение. Аз имам високи изисквания. Стига, смееше се Триша. Вие, момчета, ми причинявате болки в корема. Защо не ми дадете малко почивка и да поиграем карти? С удоволствие бих сритала нечий задник. Не можеш. Харли се изправи. Отивам да донеса картите. Тръгна към стълбите. Ние ти позволяваме да печелиш. Той е пълен неудачник, прошепна и Брас. Чухте,